Добро утро! Денят започва точно в 6. С мен Христина Христова и с Павлета Терзийска, Юлия Наева и Иво Бързаков. Успешен ден от целият ни екип, уважаеми зрители. Редактор днес на предаването е Надя Томова. Тя е човекът, който ще очаква и вашите въпроси и коментари по темите в предаването ни. Кои са те и кои гости очакваме тук, ще ви кажем след малко. Първо да чуем акцентите в новините днес. Юлия, здравей! Здравейте и от мен. Една от темите ни днес е свързана с образованието, тъй като след учениците от 1 до 4 клас, днес в училищата се връщат и децата от 7, 8 и 12 клас. Разбира се, при спазване на строги противоепидемични мерки, ще припомним какви са те. Междувременно в София засилват контрола и проверките за спазване на мерките. Някои европейски страни отбелязват спад и най-вероятно може да се каже, че са преминали поредния пик на заразата на COVID-19. Ще погледнем и към предстоящата среща в Москва, където пристига върховният представител на Европейския съюз за външна политика Жозеп Борел, като основен акцент на разговор случаят Навални. Всичко това, което ти каза сега в новините, ще продължим и в предаването днес. Тук ще бъде Ваня Кастрева, за да ни обясним как ще се случат нещата с учениците в София и дали пък трябва да се притесняваме от последните данни и последните дни за разпространението на коронавируса. Знаете, в София, че имаше такъв ръст и отново столицата в червената зона. Мерките социални и икономически ще коментираме и с министъра на социалната политика Деница Сачева след 8. Така че може да ни пишете и въпроси към нея. А какво в спорта има? В спорта ще си говорим за втората поредна загуба на Ливърпул у дома. След 67 мача без поражение на своя стадион Анфилд, Ливърпул отново допусна загуба в Висшата лига от Брайтън, изненадваща, но пък ще говорим за нея. Изненадващо ли ще продължи и времето, защото наистина пролет беше навън тези дни. Павлете, здравей! Добро утро! Точно така, доста високи температури за началото на месец февруари и днес в страната. А мъглите, които през изминалата нощ се образуваха в низините и покрайводните басейни, много бързо, още преди обяд, ще се разсеят за високите температури веднага след новините. Така започваме деня си заедно днес. Следват новините. Денят започва в четвъртък. Социалните проблеми и решенията. Министър Деница Сачева. БСП по пътя към изборите. Кои са водачите? Гост Стоян Мирчев. Казусът Навални и дипломатическият отзвук. Коментар на Даниел Митов. Можеше ли да се предотврати катастрофата в мъглата на автомагистрала Струма? Наживо от мястото на инцидента. При какви мерки и условия учениците се връщат в училищата? Директно от Пекин, кой си купи от фалшивите китайски ваксини срещу COVID-19? Ще започнем обзора днес с скандала номер едно от последните дни. Знаете, политически сблъсъци след разследването на ОЛАФ на обществената поръчка за доставка на автомобили за полицията. В парламента ГЕРБ излезе с декларация и поиска президента Радев да оттегли кандидатурата си за втори мандат. Премиерът възложи на вътрешния министър да направи проверка за търга, атакуван от ОЛАФ. Междувременно бившият вътрешен министър Валентин Радев заяви, че не е имал възможност да откаже подписването на разследвания договор. Докладът от разследването на ОЛАФ е изпратен на Европейската комисия. В него е описано нарушението, което е допуснато. Според условията за финансиране, Българското вътрешно министерство е трябвало да закупи високопроходими автомобили, но е купило други. Разследването на ОЛАФ, проведено в периода юли 2018-декември 2020, доказа, че Министерството е използвало евросредствата, за да закупи 219 SUV, повечето от които са били произведени между 2013 и 2014 и няколко години са били на склад. Не всички от тези автомобили могат да се използват за охрана на граници в насечен терен, без проходими пътища, каквито са изискванията. Всичко това означава, че парите, близо 6 милиона евро, не са похарчени целево и трябва да бъдат върнати. Според източници на Посвета и у нас, по време на разследването експертите на ОЛАФ са открили документ, от който е видно кой е предложил и кой е разрешил условията на поръчката да бъдат променени. Така, вместо високопроходими за всякакви терени, са купени автомобили с повишена проходимост. Освен това, при оценката на офертите, 40% тежест е трябвало да има предложението за цена, а 60% да е тежестта на качествените параметри. С въпросния документ било предложено при класирането на победителя цената да има 60% тежест, а качествата на автомобили
автомобилите 40. Днес в социалната мрежа бившият вътрешен министър Валентин Радев обясни, че през февруари 2018 не е имал възможност да спре поръчката, защото тя вече е била минала през съдебен контрол. Радев коментира още, че когато е заел поста си, обществената поръчка вече е била приключила и доставчикът е бил избран. И определя политическите интриги около обществената поръчка като безсилие на създателя им. Откривам заседанието. Необходимия брой народни представители за вземане решение в зала. Скандалът се пренесе и в парламента. От трибуната ГЕРБ обвиниха Румен Радев, че се опитва да разпъне чадър над съветника си за разследването на ОЛАФ. Посочиха, че разследването на Европейската служба е заради променените параметри на обществената поръчка за доставката на автомобили за МВР, която е стартирала по времето на служебния кабинет на Румен Радев. Господин президент, не станаха ли твърди много провалите на вашия екип? Както се казва, какъвто чорбаджията, такъв и ратайте му. Господин Радев, вие сте срам и позор за страната ни. Като хора с повече опит в политиката ви призоваваме да се смирите, да признаете провалите си и най-почтено да оттегнете заявката си за втори мандат. От БСП контрираха. България е осъждана неведнъж за хора, които тук четяха СРС-та или подобни на тази декларация. Моля също да пазите авторитета на институциите. Скоро има избори и тогава хората ще се произнесат дали искат политици като Румен Радев или политици като Спас Гърневски. По-късно лидерът на БСП отказа да коментира темата с ОЛАФ с мотив, че е юридическо правен въпрос. Призова правото и законите да се произнесат по този въпрос. Крадецът вика дръжте крадеца. С тези думи премиерът Борисов коментира скандала около обществената поръчка, разследвана от ОЛАФ, и декларацията на президентската институция, в която се настоява за разследване на милиардите, похарчени от кабинета без конкурси. Нито едно от трите правителства на Борисов не е отговорно за този конкурс, обясни вътрешния министър Христо Терзийски. Премиерът заяви, че не знае защо президентската институция е вкарала неговото име в темата за разследването на ОЛАФ. Но както обикновено, крадеца вика дръжте крадеца или все някой му е виновен на това президентство. Борисов заяви, че не знае негово правителство да е провеждало подобна обществена поръчка за високопроходими джипове за охрана на границата. Вече си обяснявам защо толкова много искаха да има служебно правителство и какво са вършили служебните правителства и как са ги провеждали поръчките и то само за един кратък период от време. И като прибавиме там и грипените, какво се направи за един месец за самолетите, които искаха да купат за милиарди. В отговор на разпореждане на Борисов да направи проверка, вътрешния министър Христо Терзийски отговори, че джиповете, чието закупуване ОЛАФ разследва, са били по линия на помощ от Европейската комисия в размер на 160 милиона евро. Парите бяха отпуснати от Европейската комисия на България през 2016 година за справяне с миграционния натиск. Аз лично съм ги договарял тези средства. Е. Помня го като ден днешен. Нито първото ви, нито второто ви, нито третото ви правителство или член на някое правителство има вина за тази ситуация. По времето на управлението на служебното правителство бяха избрани изпълнителите на съответните договори. Терзийски напомни, че доклада на ОЛАФ е препратен на прокуратурата и има образувано досъдебно производство. Месец служебно правителство, 100 над 100 тира с цигари контрабандно са влезли за този един месец. И веднага с идването на третото ни правителство е спряна контрабанда. Борисов попита къде са отишли парите от тази контрабанда. В отговор на изявлението на премиера, по-късно в писмена позиция, президентът отново настоя да се търси отговорност от Борисов за скандала с колите на МВР и пак поиска да се разследва защо се харчат милиарди без обществени конкурси. В текста се казва, че на 7 октомври 2018 година от мястото на събитието премиерът се хвали пред медии с освоените от правителството му средства и доставените автомобили, а днес няма спомен за обществената поръчка, договорена от подчинената му администрация. Президентската институция отново призовава за пълно осветляване не само на този случай, но и за проверка на изразходваните милиарди левове през последните години, включително в случаите, когато обществените поръчки не се провеждат изобщо. Паметта на министър-председателя очевидно се нуждае от освежаване, след като на 7 октомври 2018 от мястото на събитието се хвали пред медии с усвоените от правителството му средства, пишат от позицията на пресекретариата на държавния глава. Президентската институция отново призовава за пълно осветляване не само на този случай.
От БСП поздравяват Румен Радев и Илияна Йотова за решението им да се кандидатират за втори мандат. Това каза лидерът на социалистите Корнелия Нинова на пресконференция, на която бяха представени водачите на листите на партията за парламентарните избори. Днес мой гост ще бъде водачът за Перник, Стоян Мирчев. Корнелия Нинова поздрави Румен Радев и Илияна Йотова за решението им да обявят намерението си за втори мандат сега и уточни. Знаех за изявлението на президента Радев предварително. Според Нинова, заявката на държавния глава за втори мандат е била нужна, за да се спрат определени внушения. Че президентът ще прави собствена партия и ще се явява на парламентарните избори. С ясната му и категорична заявка за кандидатиране за втори президентски мандат, смятам, че той сложи край на тези спекулации. Каза, че с Румен Радев са единодушни, че кандидатурите за президентските избори трябва да се обсъждат след парламентарния вод. По думите и принципите за промяна на модела на управление и за правене на политика, които президентът изброи на отчетната си пресконференция, от 4 години за БСП са истинска битка. За нас като партия не е необходимо в момента да се позиционираме къде сме. Ние сме се заявили за тези 4 години последователно, категорично и ясно. Изпълнителното бюро на БСП одобри водачите на листи за парламентарните избори. На въпроса защо лидерът на столичните социалисти Калоян Паргов не е сред тях, Нинова обясни, че бюрото определя водачите, но градската организация подрежда останалите в листите и може да го включи. А за първите в листите отбеляза. Почти 2/3 са икономисти, юристи, лекари, инженери. И това гарантира една сериозна професионална експертиза за предизвикателствата, които ни очакват в следващите години. Корнелия Нинова ще е водач на листа в София и Пловдив. 5 области отново са в червената COVID-зона. Само за седмица заразените в Пазарджик, Сливен, Бургас, Хасково и София отново са се увеличили до над 120 на 100 000 души. В столицата се забелязва и плавен ръст на приетите в болница. Увеличават се и положителните проби, съмнителни за британския вариант на коронавируса, който е по-заразен. Въпреки това, здравният министър Костадин Ангелов заяви, че на този етап затягане на мерките не се предвижда. В две столични болници между 30 и 50% от вчерашните положителни проби били съмнителни за британския вариант на COVID-19. Това, което е притеснителното, е по-лесното предаване на този щам и тогава вече кривите на заболеемостта могат да променят своя ход, да се забърза покачването, така да го наречем. България може да изследва до 5% от положителните проби дневно за новите мутации на вируса, твърди здравният министър. Това изследване отнема време и то не зависи от бързината на изследването. За две седмици у нас са доказани 33-ма заразени с британския вариант на COVID. В последната седмица в София се забелязва и ръст на приетите в болница с коронавирус. Имаме, разбира се, увеличение с няколко пациента за тези 3-4 дни последните. Епидемиологичната обстановка и в Европа, и у нас предполага покачване значимо, което го очакваме след около 2-3 седмици. Здравният министър обясни, че следи денонощно ситуацията в София. Тогава, когато преценим, че съществува някаква ясна тенденция, която да изисква мерки, бъдете сигурни, че вие ще бъдете първите, които ще го разберете. В област Бургас също отчитат плавен ръст на заболеваемостта в последните дни. Огнища на COVID-19 не са регистрирани. Свободните легла в COVID-отделенията са 123 и 12 са интензивните легла. Здравният министър е разпоредил 20% от леглата в болниците да са свободни за пациенти с коронавирус. И още нещо, което ще коментираме малко по-късно в предаването ни днес и по-скоро за това как може да се направим изводите след поредната тежка верижна катастрофа на автомагистрала Струма. 7 автомобила се удариха между Петрич и Сандански в района на Ново Делчево. Има пострадали. Автомобил, движещ се по магистралата в посока София, попада в отсечка с гъста мъгла. Намалява скоростта, с която се движи, но колите след него не успяват да го видят и последователно се удрят една в друга. Очевидци казват, че на един метър от кола до кола не се е виждало нищо и даже е имало и малко поледица от самата мъгла, да.
Ранените хора са от цялата страна, уточняват се, има и чужестранни граждани, участници в ПТП-то. На пострадалите е оказана медицинска помощ в Петрич и Сандански, като двама са изписани за домашно лечение. Една жена е транспортирана за столичната болница Пирогов с по-сериозни травми. В Петричката болница е останал един мъж. Той е само с счупени две коляни капачета и травма на главата несериозна. Той остава в отделението за оперативни интервенции по-късно. А пък жената беше по-тежко пострадала. Тя е с счупване на таза и счупване на лицевите кости на черепа. Три устройства, които предупреждават за наличието на мъгла по магистрала Струма, има в отсечката от Кресна до Сандански. От Сандански до Кулата обаче сигнализация няма, не е била заложена в проекта. Но Агенция Пътна инфраструктура инвестира в изграждането на такива системи. Предстои изпълнението и на един проект, който е с Държавната агенция за безопасност на движение по пътищата, който ще монтира такава система на автомагистрала Тракия. Така че продължаваме дейностите. Всички магистрали и скоростни пътища трябва да имат такива системи. Припомняме, че точно преди 2 години отново само на 3 км от мястото на сегашния инцидент стана тежка верижна катастрофа с 30 автомобила. Тогава загина мъж, който излезе от автомобила си, за да предупреди други шофьори за опасността. 13 други бяха ранени. Възстановено вече е движението през Искърското дефиле в района на село Елисейна. Знаете, там огромна скална маса от над 4000 тона падна преди 6 дни. Вече пътя е разчистен и автомобилите отново преминават през участъка Своге и Ребърково. Предстои укрепване на скатовето по цялото дефиле. Отвореният участък от пътя през Искърското дефиле с нищо не напомня днес за огромното количество срутила се скална маса, която миналата седмица образува над 6 метра висока и близо 60 метра дълга скална преграда. Проблемният участък беше изчистен още вчера и единствено алпинисти правиха последни огледи за опасни камъни. Днес по пътя почти нямаше движение, тъй като шофьорите все още не знаеха, че е отворен. Но кметовете и местните хора си отдъхнаха. Доволен съм. Даже много доволен. Един проблем, който най-вече с превеждане на децата през ЖП линията и ни беше голям проблем. Само тази верижна машина, която всеки момент ще бъде преместена, напомня за огромната работа, която беше свършена тук на пътя край село Елисейна, за да бъдат преместени над 4000 тона паднала скална маса. Това, което предстои, е укрепване на скатовете и то не само тук в района, но и по цялото Искърско дефиле, за да стане пътя още по-безопасен. Като цяло добре, че го отвориха, защото иначе маршрутът е много дълъг за обикаляне. Те бяха послали хората тук резервен, но е за по-високи коли вършеше работа. Добре, можем да кажем, че много добре пътя направен е и дано да няма повече такива неща неприятни. От пътната агенция съобщиха, че до месец предстои трайно укрепване на най-големия скален къст на срутището при Елисейна, а след това поетапно ще се укрепват скатовете по цялото Искърско дефиле. За това има проекти в Софийска и Врачанска област. От агенцията призовават шофьорите да карат особено внимателно в дефилетата и планинските участъци. Бизнесменът, от чиято камина бяха откраднати близо 1 милион лева, за първи път допусна телевизионен екип в дома си. Милен Иванов не пожела да застане пред камера, но разказа подробности за кражбата. Милен Иванов ни посреща в дома си. Разказва, че според него крадците са намерили парите в камината случайно. Влезли в апартамента му с подправен ключ. Взели парфюми, злато. Намерили портмоне, в което бизнесменът имал 7 милиона виетнамски донги и 450 бразилски реала, останали от екскурзии. Взели ги и захвърлили портмонето. Крадецът първо отваря този шкаф, взима от него парфюми, след което забелязва процепа в камината. Камината е правена преди 10 години. Там няма специален тайник, а парите са били в отвор, част от декорацията на камината. Където е тук, вече е страната. Крадецът видял парите, взел раницата на синът на бизнесмена, натъпкал ги вътре и излязъл. В жилището имало и още пари, които крадецът не намерил. Да
Милян Иванов казва, че никога не е виждал и не е чувал за крадецът. Познавал само един от общо шестимата първоначално задържани, който работил в автосервиза, където си поправил колата, но нямал контакти с него. А за кражбата е арестуван Валентин Леков, по-известен в родния си Бургас като Валю Ключаря. Той се завърнал наскоро от Лондон. Има богато криминално минало. Думът му е опасен с камери. Съседите му не могат да повярват какво е направил. Много добро момче. Много е разбра. Тих, колко години станах, да само не сме чули. Парите ямболският бизнесмен събирал с години и те били от дейността на фирмите му. И към тема, която също ще коментираме в предаването днес. Сблъсъци, протести и арести след решението на руски съд да наложи на Алексей Навални ефективна присъда. Най-големият критик на Кремъл получи близо 3 години за нарушаване на мярка по негова предишна условна присъда. Часове след обявяването на съдебното решение, Алексей Навални да лежи в затвора 2 години и 8 месеца, по улиците на Москва излязоха стотици, за да изразят недоволството си. Събиранията не бяха разрешени от властта и за пореден път бяха овладени с сила. Задържани са повече от 1400 души. Вчера прозвучаха призиви за неразрешени акции. Имаше и желаещи да ги организират. Полицията реагира доста решително на това. И реакцията на полицията беше оправдана заради заплахите, които можеше да възникнат в хода на провеждане на подобни неразрешени акции. Москва посрещна деня спокойно. Хората са разделени в мнението си за Навални, но не е в искането си за промяна. Това, че хората протестират, мисля, че е правилно. Хората се измориха. Те не са глупави. Вижда, че ги доят. Частично се повтаря случващото се в Беларус. Берлин отново настоя за освобождаването на Навални. Като член на Съвета на Европа, Русия се е съгласила да спазва Европейската конвенция за човешките права и да изпълнява решенията на Европейския съд по правата на човека. Ето защо германското правителство и лично канцлерът настояват за освобождаване на господин Навални. А българският разследващ журналист Христо Грозев показа опита на компанията и в Руше, заради която е осъден Навални, да не се намесва в казуса. В серия Туйтове той показа нейни противоречащи си становища. В последното се казва, че е аполитична и не желая да коментира, а в предишно сама посочва, че дейността на братята Навални не е навредила на дейността й. Присъдата на Алексей Навални ще бъде обжалвана. Едва ли обаче ще има окончателно решение преди парламентарните избори през септември, което значи, че Навални отново няма да може да се яви на тях. И отново у нас на 28 февруари в малката родопска община Баните са насрочени извънредни местни избори. До тях се стигна след внезапната смърт на кмета на общината Милен Белчев, покосен от коронавирус. Местният вод е своеобразна репетиция за това как се провеждат избори в ситуация на пандемия. Какви мерки ще се спазват и готови ли са Баните за това? Вижте в репортаж на кореспондентът ни Величка Петкова. В Баните вече се готвят за извънредните местни избори. Общинската избирателна комисия работи, регистрира партии и кандидати. Както навсякъде в сградата на местната администрация се спазват всички противоепидемични мерки. Както виждате, сме разредили работните места, включително и комисията сме направили на ротационен принцип, за да не се събират много хора. Изпълняваме общите разпоредби, които са на министъра на здравеопазването. А специфични за самия ден на избора все още нямаме. В община Баните ще се гласува в общо 12 секции в различни населени места. Дали пандемията ще се отрази на вота, попитахме избирателите. Притеснявате ли се да отидете да гласувате сега в тази епидемична обстановка? Малко се притеснително, но няма как. Ще се спазват мерките и ще трябва да се гласува. Знаете ли какви точно мерки трябва да спазвате? Ами маски, дистанция, хигиена, ръцете. Ще отидам да гласуваме. Не се притесняваме от епидемията. Тук то е поединично. Всеки ще спазва маска с там дезинфектанти и ще гласуваме. Това е за 5 минути. Маските са задължителни за всички участници в изборния процес. Всеки избирател ще дезинфекцира ръцете си при влизане в секцията. Дезинфектанти ще бъдат осигурени и за членовете на избирателните комисии, наблюдатели и застъпници. Предвижда се редовно проветряване и дезинфекция 3 пъти дневно на повърхности в избирателната секция. Задължително е осигуряване на физическа дистанция между избирателите и членовете на комисиите. За да са защитени членовете на избирателните комисии е предвидена възможност за вакцинация. От община Баните това са пожелали 15 души. От общинската комисия са 3 души.
А от секционните комисии, доколкото има информация, 12 човека, общо 15 човека, са изявили желание за вакцинация. До този момент няма информация как ще се извърши. Един от възрастните членове на Общинската избирателна комисия също е пожелал да се вакцинира. Първо, като години имам нужда, аз съм на 70 години. И отделно това, което следя и чета за здравословното състояние, се грижа. Областният щаб в Смолен вече е изпратил заявката за вакциниране на членове на СИК и Общинската избирателна комисия до Националния оперативен щаб. Оттам се чака решение, за да бъдат сложени и двете дози от ваксината преди изборите на 28 февруари. Имунизацията трябва да започне най-късно тази събота. Даваме ви минутка време, за да отворите нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Вижте какво ви питаме днес и отговорете. След малко ще видим какво и до момента сте гласували. Денят започва в четвъртък. Социалните проблеми и решенията. Министър Деница Сачева. БСП по пътя към изборите. Кои са водачите? Гост Стоян Мирчев. Казусът Навални и дипломатическият отзвук. Коментар на Даниел Митов. Можеше ли да се предотврати катастрофата в мъглата на автомагистрала Струма? Наживо от мястото на инцидента. При какви мерки и условия учениците се връщат в училищата? Директно от Пекин, кой си купи от фалшивите китайски ваксини срещу COVID-19. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и докато пиете първото си кафе, може да гласувате на нашата фейсбук страница, Деня започва, БНТ и вас спокойно се навиди. Днес ви питаме, доволни ли сте от социалните мерки и икономически компенсации, пенсии, свързани, разбира се, с кризата. Знаете, че днес ще бъде тук Деница Сачева, социалния министър. Ето да видим сега как върви гласуването до момента. Вече виждаме, че има и коментари. Иван Петров подиграва се с хората, Мариан Мирчев не. Та, може би наистина и повечето до момента, ако можем да обобщим данните, смятат, че не са достатъчно ефективни. Александър Методиев, искам да изведете следните въпроси, вероятно за министър Сачева става дума. Как вижда изхода от кризата COVID за малък и среден бизнес, освен мярката 60/40, от която се възползват всички? Какво друго мислят да направят? Да, ще я попитаме в минутите след 8. Тя ще бъде наш гост. Нека да видим гласуването до момента. Виждаме, че все пак вече започнахте и това гласуване. Цък! Да видим гласуването, колеги! Не, долу, човечетата. Точно така. 18 смята, че не са достатъчно ефективни, не ги подкрепят мерките. Едва 5 смята, че са добри. Виждаме, че един има загриженост особена с емотикон с сърчице. Но все пак гласувайте по начинът, по който сме ви оказали, за да може наистина да няма изкривяване в резултатите на тази анкета. Нека сега... Подмяна на вота, да. Да започнем вече и с реакциите и нещата, които се случиха от разхлабването на мерките. Да, и най-вече от отварянето на търговските центрове тип молове, което беше една много дългоочаквана отхлабена мярка за много хора. Показателно е в социалните мрежи. Конкретната снимка, която ще ви покажем, е от Пловдив. Стоян Михайлов е автора и, както пише Евала, разбира се, с усмивка подхожа човек и отбелязва в скоби да избегнем малки жалки коментари от сорта «Ама и ти си там, спокойно народе, работя там, нямам избор». Едва ли сега наистина всички хора нямат избор, да приемем, че част от тях имат. Добрата новина, ако можем да открием в тази снимка в случая, и добрият акцент по-скоро е, че повечето хора наистина са с маски, така че можем да кажем спазват определените изисквания, да предположим, че са и дезинфекцирани, обаче няма дистанция, която е така необходима. В случай с тръпването... Да търсим добра новина. Юлия, добра новина е, че има хора, които все още могат да се позволят да... Ето и другата снимка. Да си купят забележете нещо. Колко много хора наистина са нямали търпение да влязат в мола, да, за да пазаруват. Но очевидно има и пропускателен режим. Тоест, доколкото знам, част
магазините всъщност ограничават броя на посетителите. Така, макар, че но, виждаме, че има пък струпване в коридорите, но все пак... Трябва да има контрол, колко могат да влизат всъщност. Между другото, не съм убеден дали тези снимки са така достатъчно добра отправна точка, защото имаше, доколкото разбрах, струпване само пред определени магазини и реално това е извадено от контекста. Така, така погледнато, ако този коридор е пълен, другия може да е празен. Защото ми казаха мои приятели, че... Ние коментираме пълните коридори, да казваме, че всяка да е така. Казвам две снимки, едната беше от Пловдив, а тази конкретно от София. Магазин. От София ли е тази? От да, пред един и същи магазин обаче. Не съм сигурна, че е само от този магазин. Не, да, нека да не правим от снимките, реклама на този магазин, че са правили някои магазин. Но просто показах и на двете снимки са пред този магазин. А нека отново да кажем, да се спазват мерките, защото наистина веднага след разхлабването, за съжаление, и вчера коментирахме това, днес отново има ръст на заболелите и хоспитализирани. Много София и в червената зона. Точно така. Очакваме пък и в 10 да напомним брифинга, на който очакваме и повече информация от Националния оперативен щаб. Просто здравните власти казаха, че при първите сигнали, че се връщаме отново в тази негативна тенденция, отново ще се затваря бизнес. Така. Нека да не се стига до там, наистина. Повечето от нещата зависят от нас. И тъй като ако не бръкнеш в джоба на човек, по-трудно бих казала, че го стресираш. Да имат едно на ум хората, особено от София, защото се засилва контрола и мерките, дали се спазват противоепидемичните мерки и изисквания. Отиваме във Варна. Паркинг за велосипеди до Икономическия университет. Снощи видях, пише Мариела де Сол, че... Разряза на задната стена. На тавана има камера, но не знам дали работи. Това съоръжение, така не го видях, да се ползва, пише тя. Ето, вижте в какво състояние е този паркинг за велолей. За велосипеди. Да, наистина, това обаче е много жалко, защото апелираме често да ползваме друг вид транспорт. Особено лятото, условията в страната ни са... страхотни за придвижване с велосипед. За съжаление, се сблъскваме именно с ето такива неща. Тоест няма къде да ги паркираме, да си ги оставяме. Точно така. Изключвам вече и темата с кражбите на велосипеди. Това също сме го коментирали, но това не трябва да изглежда по този начин определено. То минимум не трябва да изглежда и като среда, защото виждаме, че хищна е чисто вътре. Нали? Едно на ръка, но и друго. Сега, както тя пише, Мариела, има камери, нека да се види кой как го е направил и защо го е направил, но след като има място, където да се оставяш велосипеда и то да е сравнително сигурно, нали? С камери, виждате, затворено и така нататък, някой да направи нещо подобно. Наистина не виждам смисъл. Това е чиста вандалска проява и нищо повече. То няма и велосипеди, както виждаме. Така че просто някой е решил, че това му пречи. Да продължим нататък с сюжет от Бургас. Радослав Попов, господин Николов, кмета на Бургас. Това ли е представата ви за най-добрия град за живеене, пише той. Бургас. За какво става въпрос? От тук минава половин България, като си тръгва от морето. Ето тук по този път. Е през тия тупки скапани. Ами да, много хора познават това трасе, както казва и Радослав Попов. Виждате го в какво състояние. Онзи ден говорихме тук с шефа на АПИ на тази тема. Тази година има немалко средства за ремонт на пътната мрежа. Надяваме се, че лятото хората няма да виждат това състояние на автомобилите си след като са минали оттам, защото може да видите и публикацията, не са малко щетите. Особено за хората, които не познават много добре това място. Представете си през нощта, представете си, когато има и локви, как може да се ориентирате, има ли дупка или няма. Абсолютно. Почти невъзможно. Както определят някой лунен пейзаж. Не е много добра идея да минавате и по транзитния път за Созопол, ако решите. Да, и аз мога да го потвърдя тук. Да го имате предвид, така доста вълнисте, малко хълмест ми се струва. Не знам колко се спестява като време, но като нерви със сигурност не се. Не се спестява никакво време. Да. Определено. Иначе присъединявам равен път е, как ще се поддържате в кондиция през такъв дълъг участък? Да, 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 да не се унасяш. Да не се унасяш. Ако имаш шиби дах на колата, може и да излезеш през него, ако е отворен. Такъв е пътя. И българ ще влиза да получиш черен хумор. С още такъв чай говори или не знам какъв продължава. Казваме, че има много хора, но малко човеци. Ето един пример за един човекът, както определя Любомира Дамянова, е автор на следващата снимка. Виждате надписа, щяха да ви сложат скова и пуснах един SMS за синя зона. Върнете доброто в България. Хубав ден. Много мило, наистина. Аз лично бих се изненадала изключително приятно, ако видя
подобна бележка на автомобила си, което до сега не ми се е случвало, но ето не знам откъде е тази снимка, няма значение. Примера е показателен, че може и да направиш добро, ако има желание. Човека може да е забравил да си пусне СМС, може и защото да не е знаел за това. Така че, между другото, вчера попаднах на една публикация. Човек мисля, че от Благоевград пише, следващата седмица трябва да я пътувам до София. Кажете ми как се паркира там. И отдолу много от коментарите бяха, не дей да ходиш в София и няма как да паркираш там. Очевидно, наистина, под нея такива жестове си заслужават и вниманието. Така че Любомира Петрова Дамянова, човекът, както тя го нарича, да, нека да се разпознае, ако може. Именно. Благодарим му и ние. Савина Топурска е автор на следващата публикация. Призовава за една благородна инициатива, солидарно събитие. Всъщност, донеси, вземи. От Благоевград става дума за храма Свети Николай в квартал Грамада в Благоевград, където в петък от 10 до 13 часа тя отбелязала и подробности. Всеки, който желая, може да занесе или да вземе всъщност стари, но запазени и годни за употреба съдове, книги, завивки, всякаква посуда и нещо, което смята, че може да послужи на някой друг. Също така хигиени материали, пакетирани хранителни стоки в срок на годност, разбира се. Споделяме това, за да може повече хора, които имат възможност да се присъединят. Защо не? Наистина, ако имате хората ненужни вещи и се чуят какво да ги правят, но все още стават за употреба, могат да ги оставят за някой друг. Те не само стават, вижте колко са красиви наистина. Красиви са, да. Изобщо други, не е нещо, които имат нужда, могат да си вземат съответно. Да. Ето за тази инициатива повече може да разберете от поста в Завлясно Благоевград. Да не горят книги и да не ги свърлят. Да ги даряват някъде, но да не ги свърлят, ако им трябва. Това е също един начин да бъдат дарени. Има немалко читалища, които... Да не говорим за библиотеки, които... Ами стои на училищата. Да. Не са толкова пълни. Винаги биха приели. Но е много жалко контейнерите, които сме показвали, пълни с изхвърлени книги. Хората може би не се сещат. Новините от сайта на По света и у нас. Знаете за уникалното ни приложение и възможност по-скоро. От известно време насам, че освен да четете новините на нашия сайт banetenius.bg, може и да ги слушате. А вече това може да се случи много лесно и в автомобила ви, докато си шофирате, без да се разсейвате. Така че да нямат оправдания хората, че не са информирани вече, да, нямат възможност. Въпрос на желание, да, не на възможности и със сигурност. Могат да се подредят, т.е. в момента се подреждат в определена плейлиста всички новини. Съвсем скоро ние продължаваме да актуализираме тази възможност, хората ще могат сами да си подбират нещата, които искат да чуят. Спрямо техните интереси и предпочитания. Това, което искат да чуят като новина, разбира се. Така че възползвайте се, чуйте. Може пък да ви хареса. Вместо музика, малко така. Добре. Хайде сега малко да ви развеселя с едни много симпатични панди в Националния зоопарк Смитсониан, Вашингтон, Съединени щати, които са превърнали своето място за живеене в зоопарка в една своеобразна ледена пързалка и толкова истински се забавляват, когато ги видях. Две панди различни са, само искам да кажа. Да не си помислите, че една, да, две са. И са така едни от най-известните обитатели на въпросният зоопарк. Забележете ги, истинско настроение има в тях и те определено много се забавляват. Трябва да им го признаем. Това са гигантски панди, да. И понеже често пъти показваме не само различни животни, но и панди в сняг. Как се забавляват, така че ето още истински така сълта, премятат се. Просто прекрасно. Напомня даже на някои хора от време. Виждали сме такива. Така, връщаме се в нашата страна с темата, да, по отношение на мъглите, които от така едно известно време са обхванали равнинната част от страната и през изминалата нощ на много места в низините и околоводните басейни се образуваха мъгли, но днес, много бързо, още до обяд, с усилване на северозападния вятър, мъглите ще се разсеят и над цялата страна. Вече картината ще бъде съвсем различна. Тук виждаме кадри от Черноморието. Ще бъде предимно слънчево времето и с необичайно високи температури за началото на февруари, между 13 и 18 градуса. Показвам и мъглата, защото видяхме отново тежки пътни инциденти в резултат на силно намалената видимост случая, да, по долината на река Струма. И от Фейсбук страницата на Националния институт по метеорология и хидрология
кукичета. И Софийските градини бях ги така подготвила, именно като фон на прогнозата за днес, която по-скоро пролетни температури. Много ни лъже този февруари. Според мен всички се замечтахме много-много скоро за пролет. Ще видим, да, какво но ще малко, се случи. Малко, казахме вчера, предвиждаше осложнена и по-дълга зима. Тук в България или... Не беше в България. Не те са много популярни именно създаването на прогнози. А и, те имат силна интуиция. Имат, да, така че до някъде може и да се окажат прави. Добре, ще видим това. Не, аз също няма проблем. Изненада. Той се замисли за мърмота, според мен. Не, аз пак щях да попитам дали е казал нещо за края на пандемията, но Юлето пак нямаше мога да ми отговори, така че... Няма такава прогноза още. Те са различните явления, прогнозират. Това пак си е прогноза. Нобелова награда ще получи някой, ако каже кога е края на пандемията. Гледаме видео от реакцията на малкия Кристиано Роналдо при първия гол на неговия баща в мрежата на Интер в вчерашния матч между двата тима от полуфиналите за Купата на Италия. Дуспата, която реализира Кристиано Роналдо. Споменахме вчера, че Кристиано така бе поздравен от бившия си клуб Реал Мадрид, на който е и голмайстор номер едно, заради това, че вече има 763 гола и е голмайстор номер едно в историята на световния футбол. Какво може да кажем? Кристиано е неизбежен, както опичат да използват този термин за него и за Лионел Меси в чужбина. Иначе ето, отвориха фитнесите и мълчуганите също се завърнаха в тях. Дори и сестра му, ако не се лъжа, ще му пази. Браво, да не се нарани. Ма той чака, се отрани сам на себе си. Все пак детето със сигурност не знае, че тези тежести не са истински. Детето. То се чува така трясъка, падайки. Не е съвсем неистинско. Сега не са най-отежките, най-вероятно. И сега бях подготвил това видео още вчера, но нямахме необходимото кажи, време. Кажи, кой го публикувал само, моля. Да, ще говоря за това. Кинг Нин Лай се оказа на грешното място в подходящия момент. За какво става дума? Тя, учител по физическо възпитание, заснемала дневните си упражнения по аеробика в центъра на Янгон, Мянмар. Докато зад гърба й армията на страната осъществява държавен преврат. Много интересен така да, каза, че не го е предвидила точно. Така и се е случило, но пък стана изключително популярна след това. Първи на мястото на събитието. Може би трябва да стане репортер на БНТ за Мянмар. Не знам как ще се разберем с тази жена, но няма проблем. Да, но може да ги използвате тези, така, тези упражнения за събуждане. Ако не сте се събудили, когато виждате армията да иде срещу вас, мисля, че тези упражнения ще ви помогнат. Да, следим ситуацията там след този държавен преврат. Извънредна ситуация в рамките на една година обявена, но това е друга тема. Сега нещо много по-хубаво да кажем. Една приятна новина. Най-накрая една приятна новина. Гордост. Абсолютна гордост. Може да кажем, актрисата Мария Бакалова е номинирана за наградите Златен глобус 2021 в категорията най-добра актриса в мюзикъл или комедия. За филма Бора 2 на Саша Барен Коен. Ето я и нея. Наистина е страхотна. Нямаме думи какво предизвика вчера тази новина в социалните мрежи. Така че... Как няма изключително вълнение. Аз искрено ви пожелавам палци. Успех да ни зарадва със Златен глобус, но и самия факт, че е номинирана Това наистина е достатъчно. Димитър Маринов, така да кажем, отвори вратите на България към по-сериозните награди в световен мащаб. Пожелаваме в филмово отношение. И наистина дано да има и други такива млади актьори. Но, да, и защо сега казваме само това? Нека да бъде и на Оскари. Няма проблеми това да се случи рано или късно. Вярваме в нейния талант. Вижте репортажа, който подготвиха колегите от Посветил нас вчера. Best performance by an actress in a motion picture, musical or comedy. Maria Bakalova, Borat, subsequent movie film. В категорията най-добра актриса в мюзикъл или комедия са номинирани още 4 актриси, сред които Мишел Пфайфър и Кейт Хъдсън. Още с премиерата на Борат 2, Мария Бакалова е забелязана от американската критика, която обяви появата й като фантастична находка, а изпълнението й за автентично и потресаващо добро. Първо, изключителен успех за нея като актриса, изключителен успех за българската актьорска школа,
Все пак тя е откуса на Иван Добчев в Националната академия за театрално и филмово изкуство. Още тази номинация ще даде един по-голям фокус към българските актьори, които участват и в български филми, защото именно Мария Бакалова е забелязана в бащата на Кристина Грозева и Петър Вълчанов в Карлови Вари. Мария, това, което, към което се устремила, не спирай, не се отпускай и бъде се така смела и агресивна. Борат 2 е номиниран и за най-добър филм, мюзикъл или комедия, а Саша Баран Коен за най-добър актьор за своя филм и за поддържаща роля във филма на Арон Соркин. Наградите Златен глобус ще бъдат раздадени на 28 февруари и ще бъдат излъчвани онлайн. Congratulations to all the nominees. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Само след секунди ще си говорим за образованието. Знаете, днес учениците от 7, 8 и 12 клас отново се връщат в класните стаи. Но преди това отново ще направим бърз преглед на някои от сюжетите в социалните мрежи, които ви направиха впечатление. Напомням, че можете да гласувате нашата Facebook страница, да не започва. Питаме ви днес какво е мнението ви за социалните и икономическите мерки на правителството. След това ще видим отговорите ви и гостуването на министър Деница Сачева в нашото студио. Преди това обаче малко злободневие. От безумите в София, от тази фейсбук група, видяхме публикацията на Крис Тенев. Сигнал, който той подава, е мостът на река Перловска. Става дума за лошото състояние на моста. Подавали са сигнали около година до Софийска община, но отговорът е бил, че ще бъде ремонтиран и до там. Притесненията и на човека са, че наистина хората, които преминават оттам, а и особено онези, които не знаят в какво състояние е моста, могат да пропаднат. Вижте за какви дупки става дума, а и самото състояние като цяло с не знам доколко може и по-добре да се поддържа това съоръжение, но имайки предвид, че е възможно да има инцидент, обръщаме внимание на това. Много често и в нашия ефир е ставало дума и за боклуците и сметищата, които самите ние си предизвикваме на немалко места. Особено след проливните дъждове видяхме и такива плаващи сметища. Последния случай от язовир Кърджали. Но сега ще ви покажем публикация на Пламен Димитров. Контейнери за боклук или сметище няма на село. Браво, ей, пише той. Ето ги и снимките. Сами може да видите, става дума за битова техника, дрехи, какво ли още не. Наистина, най-вероятно хората не са успели на друго място да ги изхвърлят. Казвам го в скоби, защото това не е оправдание. Такива незаконни сметища виждаме на немалко места в страната. А особено когато се случват и в дерета на реки, знаем до какво може да се случи, да се стигне, а именно до големи наводнения. Дюшеци и какво ли още не. Обръщаме внимание на този сигнал, дано институциите този път да изчистят, а пък ние от нас зависи като общество, изобщо подобно нещо да не се среща. Или поне да намалеят, защото знаете, че от изведнъж не могат някои неща да се случат, но пък трябва да вървим към това. Сюжет Софийски от Манастирски ливади, Запад. Тодор Мераков. Безобразни дупки на улица Фердинанд Урбих. След последните снегове вече невъзможно преминаването с лек автомобил по тази улица, сложена в кавички. Ако някой може да тагне район Витоша. Показваме и самите снимки. Дупките, те са очевидни, очевадни, както се казва. Местните си ги знаят добре. Друг е въпросът, че и разбира се, с основание и недоволстват. В крайна сметка, всеки ден преминавайки по това трасе, може да си представите и върху автомобила какво се случва. Не говорим за пешеходците, които също, ако не знаят за тези дупки, в каква ситуация могат да изпаднат.
Преди малко ви напомнихме за възможността на нашия сайт, освен да четете новините и да ги слушате. Това вече е възможно и то много по-лесно и във вашия автомобил, когато свържете, разбира се, телефона или устройството си с Bluetooth. Всички новини имат възможност да бъдат слушани. А съвсем скоро ще можете и да си ги подбирате по теми, които са ви интересни и които са ви важни. Със сигурност една от най-четените новини, а и от най-слушаните в последно време, е онова свързано с образованието. Защото в ситуацията, в която се намираме на пандемия, е постоянно променяща и като цифри, и като условия. Наистина това е нещо, което вълнува всички. И учители, и ученици, и родители. Та за това сега ще говорим и в следващите минути на нашето предаване с Ваня Кастрева, директор на регионалното управление по образованието в София. Здравейте! Здравейте! Днес се връщат големите ученици в класните стаи. При какви условия? Надявам се при гарантиране на една спокойна работна среда за целите екипи, говоря за учителите, непедагогическия персонал и най-вече една безопасна и спокойна среда за учениците. Реално погледнато, ние за трети път говорим за първи учебен ден. Да, доста първи учебен ден, но от тази гледна точка нашата обратна връзка е, че наистина децата биха искали да се върнат в преобладаващата си част. За тях общуването в тяхната среда е нещо естествено и желано, но да се надявам, че всички директори, защото и това сме напомнили, следва да спазват общите здравни правила от една страна, насоките, които Министерство на образованието и науката разработи заедно с Министерство на здравеопазването още в началото на учебната година и най-вече заповедите на министъра на здравеопазването, където са регламентирани много точно условията, при които трябва това да се случи, разбира се, заедно и с заповедите на министъра на образованието. Да навлезем в конкретиката, за да бъдем максимално полезни, защото наистина въпросите бяха много. Абсолютно убедена съм. Да. Първо, на каква база тръгват учениците? Говоря за София. Колко са карантинираните деца към този момент? В този момент те са малко над 1000 на карантинираните ученици. Естествено, че след връщането на малките ученици, говоря от първи до четвърти клас, бройката постепенно започва да се повишава много плавно, но това е процес, който здравните власти наблюдават, а ние също през нашата платформа карантина. Така че от тук нататък трябва да бъдем много внимателни при анализирането на данните, но трябва да кажа, че решенията за връщането на учениците се взимат на база анализите и препоръките, изписани в заповед на министъра на здравеопазването. Да, тази разлика е много важна, защото обикновено се отправят към вас въпроси министъра на образованието. Но докато сме още на тази тема, казахме за карантинираните. Как стоят нещата с масовото тестване на учителите? Какво показва то в София? И с вакцинирането, разбира се. От 17 000 учители до този момент са тествани над 2000. 2056, мисля, че бяха до вчера, но трябва да обърна внимание, че това е процес. Тъй като започва и процесът на вакциниране. Само в първите два дни бяха вакцинирани над 500 учители, но преди да се сложи ваксината, е добре първо да има теста, защото вие знаете, че това е едно от условията за вакциниране. Човекът да е здрав, който ще се вакцинира. И съответно е желателно първо да се направи теста, а след това да се вакцинират колегите ми и всички, които са в тази група. Предлагам ви за секунда да спрем нашия разговор, за да видим конкретно как стоят нещата в София, в едно столично училище. Стела Илиева сега включваме. Здравей, Стела! Добро утро от столичното 119-то училище. Общо 360 ученика се очаква да прекрачат прага на училището днес от 7, 8 и 12 клас. Още на вратата има дезинфектант, а както може да видите, след малко оператор ще ви покаже, има и стрелки, които показват на учениците каква дистанция да спазват по време, докато върват по коридорите. Повече за мерките, които са взети в това училище, ще разберем сега от директорът на 119-то училище, Диан Стаматов. Добро утро. Добро утро. Мерките, които сме взели, са обичайните през последната една година. Изключително интензивна дезинфекция. През вечерта се пускат UV лампи, които унищожават всичко това, което е във въздуха. Сутрин се проветрява много добре. От тук нататък учениците, които ще бъдат в стаята, на всеки 35 минути ще трябва по 5 минути да се проветряват прозорците, за да може да се осигури необходимата
добра атмосфера в стаята. Единственото много по-различно от това, което беше до сега, са маските. Носенето на маски за учениците между 5 и 12 класа. Как ще се осъществява контрол? Ще се осъществява ли някакъв контрол, докато са в междучасие учениците? Да, всички класове ще бъдат, всеки клас ще бъде в отделна стая. Няма да има смесване на потоци по отношение на движението в коридорите. И всички учители по този начин ще могат да са, така да се каже, дежурни през времето на часовете, за да може да се осъществи този контрол. Има ли някаква промяна в часовете? Тъй като освен 8 и 12 клас, дистанционно остават 9, 10 и 11. Часовете са абсолютно еднакви за двете форми в момента, с междучасие 10 минути между отделните часове. Нямаме голямо междучасие. Има ли учители, които вече са се вакцинирали? Да, вчера се вакцинираха всички колеги, които имаха желание, някъде около 25 човека. В петък бе осъществено и тестването на учителите. Повече от 50 човека се тестваха. Хубаво е, че са отрицателни. Така че спокойствието в това отношение вече е факт. Много ли бяха тези, които не искаха да се вакцинират? Ами, не е малка бройката, но тук около 60 човека преболедувахме, така че е необходимо да се изчака един малък интервал от време, преди да се пристъпи към вакциниране. Така че най-вероятно и другите колеги в април-май биха подходили с вакциниране. Има ли в момента ученици или учители, които са заразени? Има един карантиниран клас от начален етап и някъде около 35 ученици в обучение в електронна среда по желание на родителите. Благодаря ви. Чухте какво каза директора на Столично 119 училище. Всички необходими мерки са взети. Това е тук, колеги. Благодаря ти, Стела. Видяхме дезинфекция, разбира се, и дистанция организирана е така, че да не се смесват учениците, но нещо много важно като детайл, за разлика от предишните пъти, когато се връщаха в училище, вече трябва да са само с маски учители и ученици. Шлемовете са забранени. Точно така. Но госпожо Пастрева, тук възникна веднага много важен въпрос за учителите, които работят с деца с специални потребности, логопеди и прочее. Как ще бъде решен този въпрос? При тях е различно по принцип обучението и контакта с тези деца е много различен. Подходът към тях е различен. А така че много се разчита на индивидуалните терапевтични дейности, а в центровете за специална образователна подкрепа, както и в другите, е необходимо да бъдат не повече от 6 деца в група. Отново при много строги мерки, тук вече е изключително важна самодисциплината и дисциплината, разбира се, защото тогава, когато още в семейството се забележи, че има симптоми, които са тревожни, не е редно детето да бъде допускано за работа с учителя. Да, но и обратно. Отговорът ви какъв е? Защото имахме такъв въпрос за очевидно специалист логопед. А имахме въпроси, свързани с учители, които са в училищата за деца с увреден слух. Те каква маска да ползват, за да се вижда добре? Артикулацията е много важна и да виждат. Да, при тях е изключително специфично. При тях е разбира се, тук здравните власти ще кажат, но тогава, когато става дума за логопедите, е по-важно да се спазва дистанцията, да се проветрява, да. Да има въздухопречистватели във въздуха, защото е недопустимо те да вършат работа да си, когато са с маска. Добре. Във всяко училище ще бъдат спазвани мерки. Има достатъчно и възможно самите директори да въвеждат такива гъвкаво време, разбрахме за междучасие и прочие. Видяхме в София, нека да видим сега и в Варна, там учениците също се връщат в присъствена форма на обучение. Сега ще видим и Диан Михайлов, който да ни разкаже повече за Варненско. Здравей! Добро утро! Намираме се пред училище Найден Геро във Варна. Тук учениците от 7, 8 и 12 клас трябва да прекарат присъствено 2 седмици от своето обучение. Дали обаче това ще бъде достатъчно безопасно? Сега ще попитаме директорът Мария Нестерова. Добро утро, госпожо Нестерова. Как сте осигурили безопасна среда? Добро утро. Безопасната среда е осигурена още от 15 септември, така че нямаме проблем с това. Дезинфекцират се по няколко пъти на ден. Помещенията им обособени посоки на движение, има паравани в стаите на бюрата на учителите, дезинфектанти на много места, във всяка класна стая, по коридорите.
Децата знаят правилата, аз не очаквам да имаме проблеми. Разбрахме, че има и контрол още на входа. Разкажете ни за него. Да, на входа медицинско лице от училището или медицинската сестра или лекар посреща децата сутрин и обед с термометър. Мерят температурата само в случай, че преценят, но задължително са на входа и посреща децата за филтър. А вие сте сменили вратата, доколкото виждам? Да, сменихме входната врата, за да намалим повърхностите, които се докосват в училище и да бъде по-безопасно за децата. Има ли такива родители, които са отказали децата им да се върнат в присъствена форма? Да, в нашето училище са 41 деца, но на фона на 1400 не са голям процент. Имаме и обратния процес. Три от родителите пожелаха децата да се върнат в присъствена форма. Предстои да видим как ще продължим нататък. Да, при нас сега е Антония Петрова, която е родител на дете, което ще продължи да се обучава онлайн. Госпожо Петрова, защо избрахте детето ви да продължи онлайн обучението, а не да присъства тук? Здравейте. В принцип нямам много притеснения относно безопасността в самото училище. По-скоро виждам какви са нагласите на самите родители и че следя какви са нещата още преди да се върнем и в другите училища. Знам, че има доста болни деца, които не се изследват. И има някаква скрита заболеваемост. Ние все още не сме прекарали този вирус. Аз съм в къщи по стечение на обстоятелствата и мога да обърна внимание на детето. А пък ние го освободихме малко преди всъщност официално министъра да освободи децата и да ги остави в къщи. И беше точно по тази причина, защото тогава предвидих, че пак ще има някакъв бум. Така и стана. При нас е Лидия Ангелова, която е преподавател по математика в училището. Добро утро, госпожо Ангелова. С какви чувства се връщате? Сигурна ли сте? Разбира се. Смесени чувства. Няма да излъжа, ако... Всъщност, притеснявам се. Ако кажа, че не се притеснявам, ще излъжа. Но всъщност с нетърпение чаках срещата с моите ученици. С тях работим вече трета година. Доказали сме се до момента. Успяхме да се справим с предизвикателството миналата година, така че смятам, не изоставаме с материала и успешно ще приключим и вторият учебен срок и оттам и годината и достойно ще се представим на НВО математика. А как става комуникацията чрез маска? Естествено ще бъде по-трудно. Преди да излезем в онлайн обучение, аз си бях непрекъснато с маска. Тези от децата, които желаяха, си стояха с такава. Вярно е, че не беше целия клас, но сега смятам, че те са запознати, родителите също, разговаряли сме, така че смятам, няма да има... Да. Благодаря ви, това е от тук. Колега, училище Найден Геров е готова да посрещне учениците. Благодаря ти, Деян. И отново към организацията от днес. Навсякъде ли ще има занимални за деца в училище? Знаем, че не на всички училища, т.е. в някои вече нямаше заради ситуацията. Зависи от конкретният случай, защото това е обвързано с базата на училището, това е обвързано с желанието на родителите. Препоръката е да не се смесват паралелки, за да можем наистина да говорим за обособена среда, в която общуват децата. Така че всеки случай е частен сам за себе си. Принципно няма това да се случва, при положение, че са изпълнени условията, за които казахме, желанието на родителите и съответно възможностите на училището. Аз искам да ви благодаря за тези два репортажа, защото те наистина показват дисциплината, която е елемент на нашата образователна система. И това е много сигурен белег за доверието, което следва родителите да имат. Ние всички разбираме техните притеснения, ние също имаме не малки притеснения, но ви уверявам, че нашата професионална гилдия е изключително отговорна. Така че надявам се точно в дух на конструктивен диалог, на доверие да продължиме. От тук нататък всички просто трябва да бъдем внимателни по отношение на общуването в училищата и най-вече да се доверим на решението на здравните власти. Само, че госпожо Кастрова, като казвате всичко това и родителите, защо са притеснени? Особено в последните дни има увеличаване на заболеваемостта и на приетите в болница дори хора. Говоря за София. Да, отново точно червена така. Зона.
Това означава ли, че е доста под въпроса кога ще продължи присъственото обучение? Да, не напразно министърът на здравеопазването вчера навсякъде каза, че внимателно ще следи процесите точно в София. Разбира се, не само в София, защото тук е много специфично. Тук има много, много струпване на население. Отвориха се, както знаете, и други молове, нали, фитнеси и така нататък. Тоест, общуването тук много е активно. Много ли деца останаха онлайн да учат и продължават да искат последно изречение? Аз бих искала да бъдат спокойни родителите, защото ние бързо реагираме. В София, да, постепенно забелязвам и този процес с увеличаване броя на карантинираните, се увеличава и броя на желаещите да преминат в обучение в електронна среда. Към този момент регионално управление е разрешило на 1700 ученика. Благодаря ви много за този разговор. Проследяваме процеса, защото то си е процес, така абсолютно, или иначе. Да. Така че ще имаме отново среща с вас тук, надявам се, за да може да обобщаваме данните. Здраве! Здраве! Благодаря ви. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това продължаваме темата COVID, но от Китай. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, за COVID ще си говорим, но в Китай включваме журналиста Радио Пекин Тодор Радев. Здравейте, господин Радев, за да обсъдим с вас последните новини от Китай. Именно дойде информация за това, че фалшиви китайски ваксини срещу коронавируса са били продавани на определени държави. Разбита вече тази престъпна схема, но за кои държави ставаше дума, разбрали се? Ами, за съжаление, не се разбра за кои държави става дума, тъй като властите тук не съобщават такава информация. Сега, предполагам, вие знаете, че по случая с фалшивите ваксини, тук бяха арестувани над 80 души и са конфискувани 3000 дози ваксина. В съобщенията на тукашните медии се казва, че нелегалното производство и търговията са били в ход още от септември миналата година. Самите фалшиви ваксини са били обикновен физиологичен разтвор, напълнен с принцовки за еднократна употреба и са били готови за използване. Продавани са също така на висока цена. В информация на официалната агенция Синхуа се посочва, че всички фалшиви ваксини са проследени, но не се уточнява кои са били купувачите и на какви пазари, и за какви пазари са били предназначени. Една от версиите е, че трябвало да бъдат пласирани в чужбина, както казахте, най-вероятно в Африка, тъй като според тукашни експерти не е възможно те да бъдат реализирани на китайския пазар чрез официалните центрове за вакцинации, които са наясно с проблема и са особено внимателни. А за кои ваксини става дума, за китайската или за онези, които са разпространени в момента по цял свят? Ами става дума за китайските, става дума за китайски ваксини, да. Да. Как върви като цяло вакцинирането в страната? Ами, до момента броя на вакцинираните души в Китай е 24 милиона. Това са основно хора на първа линия. Все още не е обявен график за масова вакцинация на останалите хора, като отделни градове и провинции имат известна свобода да действат съобразно ситуацията. Пекин, например, има доста амбициозен план да вакцинира всички ключови групи преди началото на китайската нова година, на 12 февруари. В Пекин и Шанхай също така вече започна записване за вакцинация на всеки, който желае. Това става само онлайн и очакванията са вакцинацията да започне след края на новогодишните празници, вероятно в първата половина на месец март. Според властите на тези два града, количествата са достатъчни и няма да има недостиг. Отделно тук искам да спомена, че втора китайска ваксина за масова употреба е на път да се появи на пазара. Тя е разработка на компанията CanSino и екип на Института по военна медицина към Китайската военна академия. И на този фон, какво се случва с проучването на Световната здравна организация за вируса? Знаем, че имаше различни пречки с това експерти изобщо да влязат в страната. Ами в крайна сметка екипа на Световната здравна организация беше допуснат до Китай, разбира се. Експертите трябваше да преминат двуседмична карантина, след което започнаха работа на терен на 29 януари.
Вчера, например, те са посетили лабораторията към Уханския институт по вирусология, която влезе в центъра на световното внимание и стана обект така, на конспиративни теории за произхода на вируса. Преди това ръководителят на екипа Питър Бен Ембарек съобщи за медии, че очаква да има разговор там с госпожа Ши Джан Ли. Това е един от водещите вирусолози в лабораторията, известна с изследванията си върху вирусите при прилепите. Отделно до момента експертите на Световната здравна организация вече са посетили две болници, където бяха настанявани и лекувани първите случаи на заразени с COVID-19. Също така, те бяха и на няколко местни пазара, включително този, за който се твърдеше първоначално, че е източник на заразата. Имали са срещи, разговори, събрали са информация, също така и с китайски ветеринарни специалисти. До момента обаче никой от екипа не е коментирал срещите и посещенията и най-вероятно това ще стане, когато работата им в Китай приключи. Предполагам следващата седмица. Споменахте наближаването на новата година в Китай. Как тази година тържествата се организират? Ще има ли изобщо тържества за нова година? Ами, тържествата тази година действително ще бъде доста необичайна за китайците. Мерките в момента срещу епидемията са така различни на различните места, в зависимост от ситуацията, но като цяло се забелязва известно затягане. Разбира се, заради предстоящата нова година и обичайното за този период по-голямо движение на хора. Сега властите в редица градове тук, особено такива, където има много промишлени предприятия, се опитват да убедят колкото се може повече хора да не пътуват по празниците до родните си места, за да не се стигне до втора вълна на, до нова вълна на вируса. Също така, компаниите биват насърчавани да дават бонуси и други привилегии на служителите си, които изберат да останат. Що се отнася до конкретните предпазни мерки по време на китайската нова година, те са обичайните. В столицата Пекин, например, единици са хората, които могат да бъдат видени на улицата без маски. При влизане в обществени и търговски сгради продължава сканирането на здравни кодове и меренето на температура, където е възможно се работи онлайн. До момента няма иначе други по-специални ограничения, като затваряне на заведения за хранене, фитнес зали, магазини, кина. Китайците ще прекарат една по-спокойна нова година. Сега. Да се надяваме, че това наистина така ще се и случи, но в Китай в момента е междусрочната ваканция. Ние и преди малко в нашото студио говорихме за това в образованието, какво се случва в нашата страна. Но тази междусрочна ваканция в Китай е по-дълга тази година, месец и половина, заради COVID-19, нали? Ами, да, предполагам, че властите така решиха да удължат ваканцията. Първият срок приключи на 11 януари с две седмици по-рано от обичайното. И до края на месец януари и през целия февруари децата ще са в новогодишна ваканция. Разбира се, сега е зима, особено в северен Китай, и температурите са много ниски, има така повишен риск от заболявания и предполагам, че това е една от причините да се реши зимната ваканция да е по-дълга. Появиха се информации, че тази година лятната ваканция, между другото, също ще бъде по-кратка, за да се навакса изоставането. Но това все още не е официално потвърдено. Благодаря ви много за този коментар в Деня започва. Тодор Радев, директно от Пекин, за всичко, което се случва в Китай в момента и с разпространението на коронавируса. Продължаваме с международните новини и то с една новина, която напусна границите на Русия и се превърна в тема номер едно изобщо. Случаят на Алексей Навални. Знаете, той получи 3 години и половина ефективно лишаване от свобода. Съдът прецени, че той е нарушил предишна своя присъда и сега тя от условна става ефективна. Европейския съд по правата на човека, знаете също така, в Страсбург вече реши, че в този случай руснакът е бил лишан от правото на справедлив процес. Руският съд обаче не се съобрази с това. Тук вече Даниел Митов, бивш външен министър, с коментар и анализа на тази ситуация. Здравейте, добро утро. Добро утро, здравейте. Сега всичко ли е в ръцете на Европейския съюз и на Съединените щати? Не. Европейския съюз и Съединените щати са длъжни да реагират по случая. И това със сигурност ще стане. Можем да очакваме нова вълна от най-малкото персонални санкции.
Разбира се, говори се евентуално и Северен поток 2 да бъде включен по някакъв начин в този санкционен пакет. Води се дебат какви още измерения могат да имат тези санкции, но това е всичко, което Европейския съюз и Съединените щати в момента са склонни да направят. Като разбира се, някак си с течение на времето, когато в Русия се натрупват тези случаи на брутално смачкване на опозиционното мнение, смачкване на опозицията и буквално заравняване и асфалтиране на политическото пространство, така че да не вирее нищо друго, освен проправителствени позиции и политици, политически партии и медии. Постепенно бездната, която се дълбаеше години наред между западните либерални демокрации и Русия и режима в Кремъл, тази бездна се разширява и задълбочава. Казвате за санкциите, само че те имат ли изобщо някакъв ефект и страхува ли се Русия от тези санкции? Имат. Тук няма две мнения по въпрос, че санкциите имат своя ефект. Санкциите обикновено са дълга писта. Те не дават резултат от днес за утре. И колкото повече стават те, колкото повече се натрупват, толкова по-голям е и самия кумулативен ефект. Въпросът е, че Съединените щати и Европейския съюз винаги се стремят, или поне в момента се стремят да налагат санкции, които да удрят на правилното място, т.е. по хората, които истински нарушават човешки права, хората, които са стълбове финансови и силови стълбове на режима, а не да прехвърлят тежестта на санкциите върху обикновените руски граждани. Но официалните власти в Русия казват, не се намесвайте в нашите вътрешни работи, това е въпрос на съдебен казус и на нищо повече. Това е обикновената риторика, която чуваме от Москва. Тя от години си тече по този начин. Мечтата на Русия, на сегашна Путинова Русия, е в международните отношения да си говориме само за някакъв транзакционален интерес и в никакъв случай да не бъдат повдигани въпроси от типа на права на човека, свобода на словото, разделение на властите, поведението на Русия на международната сцена и нейните нарушения на международното право. Те много мечтаят за такъв свят, в който тези въпроси да не се повдигат. Но проблемът е, че когато държавите си взаимодействат на международната сцена, те не обменят само хора, стоки и капитали. Ние обменяме и начина, по който функционират нашите институции вътре. И по този начин пренасяме част от собствените си институционални практики някъде другаде. И това влияние, за съжаление, когато отива от Русия на Запад в други държави, то започва да става ерозиращо и за демокрациите. Така че демокрациите не могат да не обръщат внимание на това. Още повече в Русия все повече и повече стават хората, които искат смяна на режима, които искат някаква свобода. Те продължават тези протести и този натиск на улицата може ли да промени нещо? Ако не, дори в конкретния случай, изобщо в политиката от тук нататък? При всички положения постепенно се акумулира сериозно напрежение и сериозно желание. Вече цяло поколение, което израсна в условията на Путиновия режим, което иска промяна, което търси промяната. Това поколение израсна свързано със света, дори само през интернет, дори тези хора да не са имали възможност много да пътуват, те знаят какво се случва другаде. Те знаят какво е модерен свят. И виждат една все по-изоставаща от модерния свят Русия, в която 30 милиона души живеят с външни туалетни, все още нямат канализация в населеници места. И искат някакси държавата им да просперира, а не да е неизвестно защо харчи пари за някакво странно поддържане на режима на Асад в Сирия, за някакви паравоенни групировки, които дестабилизират източно Украина, за някакви поддържането някакви режими в Африка. А в същия момент те нямат... Сигурно има хора, които подкрепят тази политика. Те за това избират Путин с такова мнозинство. Ами вижте, колко избира в Русия не е много ясно. В Русия няма честни, свободни, прозрачни избори. Това е ясно на целия свят. Доколко легитимността на Путиновия режим е солидна, е доста спорен въпрос. Още повече, че след
след 2017 година, когато Путин бе преизбран за пореден път, след така наречената пенсионна реформа, социологията в Русия отчита драматичен спад на неговия рейтинг. Дори социологията много трудно би могла да отчете точно какви са обществените настроения. Подобни тирани, те се държат на мита за собствената си сила, докато в един момент не пламне искра и не се срутят съвсем неочаквано дори за самите себе си. Заради корупционните скандали, заради двореца на Путин, заради това, което се случва в Навални, заради това ли казвате, има такъв спад? Има спад не само заради това. 2017 година, когато Путин бе преизбран, първото разочарование на руските граждани дойде от факта, че той преназначи абсолютно същото правителство, което управляваше и до тогава. Всички очакваха някакво обновление. След което дойде така наречената пенсионна реформа, която не беше никаква реформа, а просто увеличаване на пенсионната възраст, с което огромното мнозинство от руски граждани бяха несъгласни. И те виждат, че преразпределението на националното богатство на Русия отива в джобовете на някакъв тесен кръг от приятели около Кремъл и лично около президента, застроене на някакви дворци, купуване на къщи и вили по лазурния бряг и на езерото Комо, а в същия момент обикновения руски граждани на два свързва двата края и все повече се задъхва икономически. Това беше каузата на Навални, да показва точно това. Точно така. От тук нататък, при така стеклите се обстоятелства, ще има ли кой да ги говори тези неща, виждайки какво се случва? Не просто ще има, а според мен хората, които ще говорят тези неща, ще стават все повече и повече. Самият Алексей Навални направи смела заявка, като истински политик, който се бори за власт в собствената си страна, да се завърне. Наистина ли мислиш, че няма да бъде арестуван? Не, напротив, аз съм убеден, че той си е давал сметка точно какво ще се случи. Той се е подготвил за такъв сценарий. Може и да разчитал, че по-скоро няма да го арестуват веднага или по някакъв друг начин руските власти ще се опитат да изиграят тази ситуация. Но аз съм убеден, че това е човек, който много ясно си дава сметка с кого си има работа и че се е върнал съвсем осъзнато и подготвено, за да един политик е политик на място. Той не може да бъде просто някакъв дисидент, който говори разни неща от Германия или от някъде друга. Казвате, руските власти как ще отиграят и как биха могли да отиграят тази ситуация. Може ли да се върви към сюжет, в който Путин да помилва собствения си опонент? Всякакви сценарии са възможни, но аз не бих смятал подобен вариант за много вероятен. Поради проста причина, че ако до момента президент Путин, неговото обкръжение, силовите структури имаха намерение да смекчат тона и методите спрямо опозицията като цяло или Навални в частност, те до сега щяха да са го направили, имаха много възможности за това. Режимът в Русия все повече и повече затяга хватката около гушите на собствените си граждани. Видяхме го по време на протестите. Всяка една подобна тирания, тя театрализира насилието. Целта на този театър е да се създаде усещане у всеки един гражданин, дръзнал да каже нещо против властта, да помисли два пъти преди да изрече нещо или да излезе на улицата. Виждайки начинът, по който се задържат хора, виждайки начинът, по който се арестуват, по който се съдят. Този казус раздели и тук политическото говорене до известна степен. Президентът Радев каза, че ако Навални беше българин, той щеше да разследва шкафчето на Борисов. Как гледате на този паралел? Това си е мнение на президента Радев. Изобщо не гледам на този паралел по никакъв начин, честно казано. Ние в България си имаме и разследващи журналисти, те разследват каквото имат да се разследва. Аз не мисля, че ние имаме нужда от Навални. Ние си имаме нашия си дневен ред, който не е по-малко проблемен, това е безспорно. Имаме си нужда от нашите си реформи, но определено виждаме каква е опасността от това да се подадем на изкушението да не наблюдаваме
начина, по който се развива нашия политически живот и да оставяме свободата си, ако видим дори най-малкия признак, че част от свободата ни се отнема, трябва да реагираме. Защото в Русия постепенно бяха отнети капка по капка свободите на руските граждани и се стигна до момент, в който виждаме какво представляват руските съдилища. Това вече не е съд. Това е връщане във времената на телефонното право в Съветския съюз. Да, но президент Радев направи този паралел с нашите протести, с нашата съдебна реформа, въобще с всичко, което се случва. За това попитах. Да. Като го казах, обаче, президент Радев, вие самия бяхте също замесен в един сюжет с него. Той отказа да ви назначи за посланик в Румъния. Разбрахте ли защо? Не съм разговарял с него. Не знам дали е отказал, дори в смисъл, че министър Захариева. Да, министър Захариева каза, той отказва, т.е. имаше такова време използва тя, тъй като той просто няма. Не вземаше решение по-скоро, отколкото да откаже. Но това е някакво минало вече. Аз, честно да си призная, изобщо не се занимавам вече с този казус. Той мина и замина. Приключена е темата, Румъния. Темата е приключена отдавна. Така че тук няма какво повече да се каже. С президента Радев сме имали и други спорове. Те са геополитически, са по-важни. А иначе, аз така или иначе съм човек, който е участвал и продължава да участва в българския политически живот и тепърва, така да се каже, ще имам възможност да изразявам позиции по бъдещите. Предлагат ви за специален представител на Европейския съюз за Либия. Това ли е българството? За момента това е все още, да, валиден сценарий. Очакваме върховния представител по външна политика на Европейския съюз, господин Борел, да вземе решение в определен момент по тази позиция. Така че да, гледаме в тази посока. Господин Митов, аз ви попитах за вашето конкретно предложение за назначение, но по принцип, заради обтегнатите отношения между Дондуков 1 и Дондуков 2, доста посланически назначения оставаха във времето висящи. Какъв сигнал е това към страните, към нашите партньори? Защото ние тук си го използваме за вътрешно-политически борби, но все пак... Ами, вижте, по принцип не биват подобни посланически назначения да се превръщат в битка между президентството и Министерство на външните работи. За съжаление, законодателната рамка не урежда добре този тип взаимоотношения и дава възможност много често на президентството, както и в момента, да извива ръцете на външно министерство и да се опитва да наложи някакви собствени си кандидатури. При всички положения трябва да се помисли за законодателни промени, за добавяне на текстове в закона, които да регулират тези взаимоотношения. Президента, в крайна сметка, ако отказва нечие назначение, трябва да се мотивира. Трябва да се мотивира писмено, трябва да се мотивира в срок. В същия момент, разбира се, има и елементи от страна на външно министерство, които биха могли да се добавят, така че взаимоотношенията да се регулират и да ги няма тези възможности за изнудване, лавиране и политически игрички покрай посланнически назначения. Благодаря ви много за този анализ и коментар в нашето студио. Продължаваме с политическите теми само след секунда. Продължаваме политическите теми в деня започва, както ви казах. Сега с процесите в БСП. Знаете, вчера бяха обявени водачите на листите за парламентарните избори. Мой гост е Стоян Мирчев, водач на листата в Перник. Здравейте. Добро утро. Защо Перник? Кой ви номинира за водач на листата там? Водачите на листите се предлагат от изпълнителното бюро на Националния съвет на партията и той одобрява. Това е визията на Националния съвет за водачите в цялата страна. Но добре, приятели, е тази ваша кандидатура, това оглавява на листата в Перник, смятате ли? До момента аз лично не съм получил отрицателни коментари. Мисля, че номинацията ми е оценка за 4-те години, в които бях представител на социалистите и на гражданите от Силистренската област. И поради тази причина мисля, че няма и негативни отзиви.
Аз ви питам и оттук нататък как ще бъде редена листата, защото понякога местните структури са доста ревниви според това кой водач, пък как се нарежда след това. Как оттук нататък с местни познати лица, с местни авторитети или по-скоро хора, които смятате вие за... и ще предложите? Мисля, че огромна част от водачите на листите са авторитети, доказали се в политическия живот, особено през последните 4 години, казвам почти всички, тъй като една част са и нови лица. Около 20-25% от водачите са нови лица, които те първо ще трябва да се доказват. Но този процес с водачите според мен е позитивен, защото той отпушва от тук нататък процедурата, която е за допълване на листите. БСП го прави достатъчно рано, за да покаже на какви специалисти ще залага в следващия парламент. Да, за това питате конкретно съперник, как ще бъде наредена листата от тук нататък? Предстои областен съвет, който ще нареди листата, но по-важното е, че чрез тези водачи, които ние излъчихме, даваме и облика на това, което търсим. Тоест, ние имаме икономисти, защото България, освен в здравна криза, се намира в много тежка икономическа криза. Не толкова поради здравната криза, колкото поради неадекватното управление на ГЕРБ. Имаме юристи, което е много важно за Народното събрание, тъй като последните 4 години видяхме юристите на ГЕРБ какво сътвориха, какви безумия направиха, какви лобистки закони успяха да прокарат. Имаме здравни специалисти, имаме преподавателите. Тъй, че ние сме... аз го казвам не случайно, защото ние сме се опитали да обхванем цялата палитра от експерти, за да може да измъкнем България от това състояние, и икономистите са важна част от този процес. Разбирам, но аз въртя разговора все около Перник, защото това не е коя да е местна организация. И в последно време има определено напрежение между Перник и централата в София, особено що се отнася до кмета Станислав Владимиров, който предрече абсолютна катастрофа на тези избори. Колегата Станислав Владимиров може да го направи от емоционална гледна точка, може би в такъв момент. Аз лично съм свидетел в партията, че винаги е имало сблъсък на различни мнения. И тези различни мнения винаги са водили до движение напред, не назад. Аз съм сигурен и в социалистите от Перник. Те са доказвали многократно, че са победители, че знаят как да побеждават. И за мен най-важното е, че когато имаш желание за победа, когато искаш да работиш, нещата се случват. Сигурен съм, че и в този път така ще се случат нещата. Мисля, че в спора с кмета Владимиров ще намериме балансът, с който да достигнем точно до тази победа, която ние да сме полезни на хората. Но по-скоро се върви към успокояване на нещата. Обяснихте ли си всичко и като проблеми, и като конфликтни точки? Или, напротив, сега тези вътрешни борби и битки ще попречат на БСП да се концентрира върху изборите? Мисля, че нещата от тук нататък ще се успокояват. Самият аз съм свидетел, вече в няколко района нещата тръгнаха, хората започнаха да работят за допълване на листите и да се подготвят за кампания. И това е позитивното при нас, че ние първи обявихме своите водачи, за да можем по-бързо да допълним и листите и вече да говорим за конкретните политики, за нашата платформа, за това, което ще предлагаме и за това, което ще се борим в следващия парламент. А добре ли се получи така, че сега в момента хем говорим за парламентарните избори и хем за президентските, особено след изявлението на Румен Радев? Мисля, че това беше насадено отвътре и беше с цел да разсея нещата от изборите, които ни предстоят, от скандалите, които произвеждат управляващите. Защото отвътре казват. Не казвам отвътре, че са насадени, казвам, че са били насадени. Откъде са? Не знам, предполагам, че управляващите имат голям пръст в това. Защото ако забелязахте, вместо да говорим за избори, вместо да говорим за това, защо една седмица след като Борисов пререже някоя лентичка, трябва да отиват аварийни екипи да спасяват хората, трябва да се прави отново ремонт на ремонта, ние започнахме да се занимаваме с разни спекулативни теми. Важното е от това, което направи президентът, че първо той развенча една спекулация, че ще прави партия, тъй като той не може да прави партия, щом че се бори за втори мандат. Второто важно нещо е, че той показа нашите допирни точки между БСП и него. Т.е. борбата с паралелната държава, борбата срещу мафията,
борбата срещу цялото това задкулисие. Нека да ви припомна само да кажа едно изречение, че през тези 4 години президентът е връщал няколко пъти вета. Но преди той да връчи това вето на парламент, да върне този законопроект съответен в парламента, БСП с почти същите подобни мотиви също отричва въпросите за законопроекта. И че ние на чисто да, на база на политики... Да, вчера и Корнелия Нинова направи доста паралели. Но ние на база на политики с него нямаме различия. И третото, което е най-важното, защото се опитваха в парламентарни избори да вкарат и интригата с президентските, че и самият президент, и ние казваме, че това е разговор за след националните избори за 45-то Народно събрание. Да, но и нещо друго стана в последните часове, а именно разследването от ОЛАФ. От ГЕРБ излязоха с официална декларация, в която го призовават той да се откаже от намерението си за втори мандат и защото президентската институция беше намесена по някакъв начин в този скандал. Ние лично нямаме никакво притеснение от това, че ОЛАФ разследва. Ако има виновни замесени в корупция, нека да си понесат своите последици. Аз лично не мисля, че президентът има нещо общо с този скандал. Бойко Борисов е свикнал, вижте, той за вече 11 години управление, с едно прекъсване от година, година и половина, обвинява за цялата си некомпетентност тази година и половина. В момента се опитва да направят същото. Факт е периода, който се разследва в момента, но, все пак. Аз лично съм работил в министерството. Искам да ви кажа, че една такава тежка процедура, обществена поръчка за закупуване на автомобили, тя не може да се направи за 2 месеца. Процедурата тръгва много преди тези 2 месеца, преди служебното правителство и свършва след служебното. Ако има виновни и в този период на служебното правителство, нека да си понесат обвинението. И тогава Радев, ще трябва да оттегли кандидатурата. И ще направя, защото ГЕРБ спекулират с истината. Ще направя една препратка. Много добре си спомням, ноември или октомври беше 2018 година, когато господин Борисов ходеше при тези нови джипки, отваряше вратите, затваряше, обясняваше на целия български народ, че вече тях ги има благодарение на него, че вече ще се спре с престъпността по селата. Тъй, че господин Борисов е много удобно, когато забърка една каша, преди да е станало ясно, че е каша, той да се тупа в гърдите и когато стане ясно, че той е направил поредното безумие, да се опита да прехвърли отговорността на някой друг. Господин Мирчев, на финал на нашия разговор ще ви върна към една годишнина. Днес на 4 февруари, но 97-ма година, председателя на БСП Георги Първанов и министъра на вътрешните работи Николай Добрев връщат мандата за съставяне на ново правителство след оставката на правителството на Жан Виденов и по време на политическата криза от 97-ма и по този начин всъщност се открива и пътя към предсрочните избори, които са спечелени от ОДС. Направихме ли си нужните изводи от историята години по-късно? Аз мисля, че обществото не си е направило нужните изводи от историята. Това е превратна дата. Включително и при хората от дясно и при хората от ляво създава различни тълкования. Но мисля, че... Не се ли повторят някои неща? Това ви питам. Не знам като дали се повторят. Аз по-скоро извода от тази дата е, че българското общество трябва да бъде повече обединено по важните за страната теми. И да върнем най-накрая политиката в Народното събрание и там, където е мястото. Защото последните 10 години в България почти не се прави политика, почти не се говори по важните теми. Това е начина за... Да, това е начина да започнем да просперираме най-накрая, защото всички го очакват. Благодаря ви много за този разговор в деня започва. Сега следват новините в 8. Веднага след това разговор с Деница Сачева, министър на социалната политика, за всичко, което се случва в социалната сфера в пандемията. Здравейте отново, уважаеми зрители. Социалната политика в здравната криза. Това е темата, която ще обсъждаме сега в деня започва. Разбира се и политическите сюжети от последните дни. В студиото вече социалния министър Деница Сачева. Добро утро, здравейте. Здравейте. Нека да започнем нашия разговор, така както приключи предишният ни с господин Мирчев. За една дата, 4 февруари 97 година, си припомняме връщането на мандата. Тогава и след това пресрочните избори. Та вашия прочит, какъв е исторически, години по-късно? Аз много добре си спомням тази дата, защото по това време
все още работех в Министерство на труда и социалната политика и това беше време, в което във въздуха миришеше на гражданска война. Беше време, в което получавахме хуманитарни помощи. Европейската комисия току-що беше одобрила 20 милиона IQ. Това е единицата преди еврото за България и подпомагахме 500 хиляди домакинства и над 540 институции социални, в които живееха възрастни хора, деца. Имахме почти 50 хиляди деца в институциите. Такава беше реалността през 97-ма година. Тогава, а сега сме вече толкова време след от тази дата е минала и виждате, че има много сериозни, много големи промени и че това, което всъщност ние днес критикуваме, е на практика нашето желание да живеем още по-добре, но трябва да си даваме сметка, че само преди 20-25 години нещата в България бяха коренно различни и промяната е налице и е видна. Промяната е видна и на лице, но как се промени политическият ни елит? И ако сега говорим, има ли достойни политици, които да действат така, че да успокоят хората? Казахте, тогава им мирише на гражданско неподчинение и на гражданска война по-скоро. Със сигурност политиката също се е развила в тези 25 години, но все още имаме нужда от още политици, които да мислят повече за държавата, отколкото за личния интерес. Добре, ще отправим по този начин разговора ни от тук нататък. Държавния интерес преди личния и изобщо за интересите, които се преплитат сега в тази напрегната и тревожна ситуация. Особено в последните данни, да, растат хората, които са заразени отново с COVID-19. София, тревожни данни, червена зона. Какво означава това? Много рано ли разхлабихме мерките? Мерките са разхлабани на практика от 1 февруари, така че не може да се твърди, че има връзка между разхлабването на мерките и повишаването на заразените. Медицинските лица ни предупреждаваха много отдавна за това, че има вече няколко нови щама, освен британския, южноафрикански и дори бразилски, така че очакванията за това да има по-голям ръст на заразените бяха на лице и преди разхлабването на мерките. Така че в момента трябва да наблюдаваме действително много внимателно това, което ще се случи, особено днес, след като започват и учениците вече да ходят на училище и да се предприемат съответните адекватни мерки. Но госпожо Сачева, след като здравните власти ви предупреждаваха за тази опасност, къде е логиката на разхлабването изобщо? Вижте, ние трябва да намерим много тънък баланс между ръста на заболеваемост, психическото здраве на хората и разбира се и други интереси, които също трябва да бъдат взети под внимание. Например, това, че учениците не могат дълго време да седят само на онлайн обучение, защото това би донесло тежки поражения до голяма част от техните образователни знания и умения. Знаете, че една от нашите най-големи цели винаги е било да приобщаваме децата към образователната система. На практика в момента с продължителното дистанционно обучение ние отново загубихме част от децата, които успяхме да вкараме в клас. Това е ясно. А моловете, фитнесите, къде е логиката там? Имаше приоритети, които бяха взети от страна на Националния оперативен щаб. Приоритети свързани с здравето, с образованието и с спорта. Така че по отношение на фитнесите специално, там са взети достатъчно добри мерки. Бяхме убедени от самата асоциация на фитнесите за това, че има много възможности да няма струпвания на хора, да има достатъчно дезинфектанти, достатъчно лично пространство. Така че смятам, че ние трябва да се научим да живеем с вируса. Не можем постоянно да се крием от него и не можем постоянно да стоим затворени. Но ресторантьорите също се опитаха да ви убедят в това и не успяха. На този етап имаме договорка, че отварянето на ресторантите ще се случи от 1 март. Част от тях държат това да се случи по-рано, но все още няма достатъчно доказателства от страна на медицинските специалисти, че трябва да се случи това. Добре, за да... Решенията по принцип за отваряне и затваряне са изцяло плод на това, което чуваме от медицинските специалисти. Не взимаме политически решения по тази тема. Това е едно от обвиненията, че всъщност са точно политически решения. Напротив, точно обратното е. Слушаме изцяло щаба и съответно здравните експерти. Те не бяха съгласни да се разхлабят мерките. Аз не чух някой от щаба да каже, да, време е малко да си починам. По отношение на образованието и по отношение на учениците със сигурност... Със сигурност имахме съгласие и консенсус. Но не и по другите браншове и сектори.
По отношение на отварянето на ресторантите, както казах вече, изцяло сме следвали това, което сме получили като препоръка от оперативния щаб и съответно от здравните експерти. Не веднъж и премиера подчерта, че ако се наложи отново, ще се затварят. Аз за това ви питам. Сега вървим ли с тези данни вече, с които разполагате, отново крачка назад, възможно ли? Прекалено рано е да коментираме. Данните са само на 2-3 дни. Знаете, че това, което винаги са говорили от Националния оперативен щаб и съответно здравния министър, винаги се говори за двуседмични периоди, които трябва да се наблюдават, за да може да се определи тенденция. Така че нека да изчакаме още, за да видим какво точно ще се случи. Но пак казвам, ние не можем непрекъснато да се крием, не можем непрекъснато да сме затворени. Трябва да намерим верния баланс между това да даваме глътка въздух на отделните сектори и между това да управляваме пандемията. До кога ще продължат антикризисните мерки? Между другото, ние за това питаме днес и нашите зрители на Facebook страницата ни, дали са доволни от това, което се случва или не. Повечето като че ли са на мнение, че не са достатъчни. Та тези мерки, обявени и действащи и сега, до кога ще са? Тези мерки със сигурност ще действат максимално дълъг период. Различни са периодите. Специално мярката 60 на 40 има средства за нея до края на месец септември. На този етап мярката, която е свързана с подкрепа на родителите за децата, които ходят дистанционно на училище, е за цялата учебна година, така че колкото е необходимо до края на месец юни, ако има и удължаване на учебната година, мярката ще продължи да действа. Така че различни са времевите периоди на мерките, но при всички положения са до есента. А нови предвиждате ли, понеже и ситуацията се променя, както сама казахте, нови неща за бизнеса и за хората? На този етап тези мерки, които сме предвидили, са в максимална степен обхващат различни видове бизнеси. Ако нещо ще се предвижда отново, то ще бъде от 1 април, но на този етап трябва да се изчерпат настоящите мерки и разбира се, трябва винаги да си даваме сметка, че тези мерки изискват и необходимото финансиране, а то не е възможно да се осигурява единствено и само чрез заеми. Трябва да направим така, че все пак икономиката да работи, за да може да влизат и средства в държавния бюджет. Заеми, това е другата критика, която чуваме към управляващите, че всъщност сега харчите едни пари предизборно, за да си купите изборите. Или ако пък не успеете да си ги купите, да ги спечелите, да оставите така държавата, че следващия едва да се справи. Каквото и да направим, ние винаги ще бъдем обект на критики, просто защото такава е ситуацията. Ние носим отговорност, а другите просто могат да си позволят да седят отстрани, да гледат и да критикуват. Това не е вярно, защото в момента вие самата казвате, трябва да има нови мерки, трябва да има продължаване на мерките. Значи мерките трябва да съществуват. Какво купуване на избори може да има тогава, когато трябва да подкрепиш хората тук, сега, днес? Не можем да говорим за това, че тези мерки са свързани по някакъв начин с изборите. Вие обвързахте едната. Примерно 50 лева за пенсионерите беше до изборите. Не сме казвали никога до изборите. Мярката винаги е била обвързана с извънредната епидемична обстановка и тъй като извънредната епидемична обстановка ще продължи до края на месец април на този етап, ние вече сме заявили това, че вероятно добавката от 50 лева ще бъде и през месец април. Добавката винаги е била обвързана с здравните разходи на пенсионерите, с това, че те имат повишени здравни разходи в този момент и че трябва да бъдат подкрепени и финансирани, за да могат да ги покрият. Да, и въпросите бяха защо на всички по 50 лева, защото не всички са с еднакви възможности. Защото средният разход на един пенсионер за лекарства на месец е 56 лева, така че горе-долу с тези 50 лева ние се опитваме да ги подкрепим именно за техните здравни нужди в момента. До момента, коя е най-успешната мярка според вас, що се отнася до бизнеса и що се отнася до хората? Колко пари стигнаха реално? Най-добре работещата мярка от моя гледна точка е мярката 60 на 40, тъй като по тази мярка вече са платени 800 милиона лева и са запазени почти 300 хиляди работни места. Това трябва да бъде отчетено и няма как да бъде пренебрегвано дори от нашите критици. Още повече, че ако направим едно сравнение с кризата през 2009 година, тогава бяха загубени 450 хиляди работни места, докато сега имаме запазени 300 хиляди работни места. Общо почти 2 милиарда са средствата, които са стигнали до хората в България, като най-много пари са стигнали по тази мярка по 60 на 40. През Министерство на икономиката също са разплатени почти 500 милиона.
а възможно е вече да са станали и повече. Над 100 милиона почти са разплатени за сектор хотелиерство, ресторантьорство, туризъм и транспорт по мярката 80 на 20. С 30 милиона подкрепихме семействата, които, чието деца учат дистанционно, като средно едно семейство е взимало по около 900 лева за периода, в който децата са учили в онлайн среда. А навреме ли стигнаха всички тези средства? По мярката запазиме последната мярка, която е за затворени бизнеси, имаше известно забавяне на средствата. То се дължеше на факта, че ние взехме решение да изплащаме средствата директно на работниците и служителите, а не на работодателите. Това увеличи многократно обема от работа, защото кандидатстваха около 8 000 работодатели за 46 000 работници и служители. Сама разбирате, че едно щеше да бъде, ако бяха одобрявани 8 000 документа, и съвсем друго е сега, когато почти 50 000 документа трябваше да бъдат обработени и съответно да бъдат написани платежни нареждания. Имаше сгрешени банкови сметки, сбъркани егенета. Тоест чисто административно каквото е можело е било направено. Беше не направено, научите грешка вътре или забавяне на някакво при обработка на документи. Обема от работа беше свръх голям за 2000 служители на агенцията по заетостта, които работиха почти, бих казала, по 12 часа на ден всеки ден извънредно, за да могат да наваксат, и в момента всички, които са кандидатствали, всички техни документи са разгледани. На 43 000 души почти е платено вече. Над 17 милиона лева са изплатени по тази мярка, като от 1 февруари започна кандидатстването вече по новия, с новия праг за подкрепа. Това е 75 на 100 от брутното трудово възнаграждение. Като казвате всичко това, защо тогава продължава да ви обвинява точно в това, в забавяне? Даже чуваме дадени работодатели и фирми да казват, изобщо няма и смисъл да кандидатстваме. По-добре се затворя, да се уволня служителите. Аз ви казах току-що, че забавяне по тази мярка имаше. Може би забавяне имаше за около 2300 души, чието документи бяха сгрешени, сбъркани. Аз останах така с впечатлението, че ние винаги се фокусираме върху тези 2300 души, чието документи бяха забавени. А пренебрегваме систематично факта, че на 42 000 души почти беше платено. Сигурна съм, че при едно добро желание могат да бъдат намерени хора, на които е платено на време. И разбира се, такива, които, на които не е платено. Част от хората, които се изявяваха в медиите, лично съм разговаряла с тях и съм проверила случаите. За някои от работодателите дори се оказа, че не са кандидатствали за месец декември, че са кандидатствали само за месец ноември. Така че ако не са подали документите, няма как да очакват средства. А вярно ли е, че тези мерки изсветлиха част от браншовете, част от секторите, които преди това са били по-скоро в сектор? Специално за сектора хотелиерство, ресторантьорство и туризъм, около една трета от работещите в този сектор имат вече трудови договори, тъй като... При това една трета са нямали трудови договори? Тези хора, да, за първи път имат трудови договори, защото иначе няма как техните работодатели да използват мярката 60 на 40 и съответно 80 на 20. Как са работили при това? Очевидно, че са работили без съответните трудови договори или пък са били осигурявани на много по-ниски възнаграждения, на 2 часа и на 4 часа. Тоест, отговорът е да, изсветли се част от сектора. Част от сектора се изсветли, но разбира се, все още има какво да се желая. Малко и зрителски въпроси ви предлагам, понеже споменахте и за помощта на родителите, която получиха за децата. Ще продължи ли мярката, свързан с деца до 14 години, при положение, че те де-факто ще присъстват само 2 седмици в училище и след това отново ще са по домовете си в онлайн среда? Да, мярката продължава. Тя е за цялата учебна година. Във всеки един период, в който децата са в онлайн режим, защото така са се определили съответно училищата или здравните власти, родителите им могат да кандидатстват. Защо по мярката заетост за теб се чака за одобрение в рамките на месец и половина? Защо има толкова много грешки в подаваните декларации, според думите на министъра? И оттам следва отхвърляне на заявленията и отново чакане месец за одобрение. По това е мярката запазиме, за която говорих току-що. Да, става въпрос за това, че бяха подавани доста документи, които са с грешно съдържание, особено с много сбъркани банкови сметки. Не мога да отговоря защо хората подават такива документи. Тоест да се попълни. Има ли някаква трудност, която хората срещат? Не е трудно. Декларацията е съвсем семпла. Тя може да бъде видяна на страницата на агенцията по заетостта. Но да кажем, че част от хората, които също са кандидатствали, може би дори за първи път имат банкови сметки, тъй като пак казвам, че заплатите до момента не са ги получавали по банков път, а са ги получавали в брой, част от тях. Случват се и такива грешки, когато говорим за 50 000 почти заявления и 50 000 съответно души, които е трябвало да попълнят своята банкова сметка. Възможно е да са допуснали грешки в цифра, в буква.
За пенсионерите, без оглед на размера на пенсиите, бяха отпуснати по 50 лева, това, което говорихме месечно по време на пандемията, но не бяха отпуснати помощи и за децата. Не смята ли министър Сачева, че това е несправедливо, че по този начин настроихте младите срещу възрастните? Младите в момента са, особено децата, са по-малко уязвими от пандемията, за разлика от възрастните, но не бих се съгласила, че за децата не сме помислили. Освен тези помощи за родители, които току-що дискутираме с вас, знаете, че тази година на практика всяко българско дете има възможност за добавки. Най-бедните и по-бедните родители могат да получават тези добавки ежемесечно. Онези родители, които работят и имат по-добри доходи, могат да получат данъчни облекчения. Въведохме и помощта за 8-ми клас, така че за първи път всички деца, които са осмокласници, тази учебна година, всички първолачета и всички осмокласници ще могат да получат 300 лева като подкрепа, именно за да могат да започнат съответният етап от своето образование. Тоест, спазен е баланса, смятате? От моя гледна точка, балансът е спазен и сме помислили за всички, както и за децата, така и за родителите, така и за възрастните хора. Разбира се, възможностите на бюджета са ограничени и няма как да се даде на всеки го в количеството и в размера, в който той очаква. И един частен случай, който обаче вероятно в който немалко хора ще се припознаят. Аз съм самоосигуряващо се лице, собственик на кафене. Не попадам под нито една точка. Как се живее без пари? Моля да попитате как така самоосигуряващите лица са пропуснати. Попадаме ли в графата с лица назначени по трудово правоотношение, обезщетени с по 24 лева на ден? Не самоосигуряващите се лица не попадат в тази графа, защото те не плащат осигуровки за безработица. Оттам идва това. Бяхме разговаряли с синдикатите и с работодателите. Вероятно ще предложим такива промени, които са свързани с възможността самоосигуряващите се лица също да се осигуряват за безработица. Това, което може да направят тези хора, е да кандидатстват по мярката за краткосрочна заетост. Могат да получават по 290 лева на месец. Самоосигуряващите се лица там са разрешени. Знам, че 290 лева не е голяма сума, но поне е достатъчна, за да се плащат осигуровки и здравни осигуровки най-вече. И разбира се, за тях и мярката за кредитите, която беше разширена от 4500 до 6900 лева. Така или иначе, много са въпросите. Аз не мога всичките да ги, и да ги изкажа в ефира. И частните случаи са немалко, но при всички положения, и като казвате сега, че сте спасили немалко част, т.е. хората запазиха работните места, какви са нивата на безработицата в момента? В момента безработицата малко се покачва на фона на тази, с която завършихме годината. Ние завършихме през декември месец с 6,7. Почти 6,8. Сега имаме вече 7% за месец януари безработица. До някъде това е разбираемо предвид факта, че голяма част от програмите за субсидирана заетост от Националния план за действие по заетостта приключват на 31 декември. Това е една от причините, поради които имаше ръст на хората, които се регистрираха като безработни. Вероятно и затварянето на различни бизнеси и продължаването на това те да бъдат затворени също е довело до това работодателите да вземат решение да освободят хора. Но на този етап все още поддържаме безработицата в числото около 7%. Аз за това ви питах за тенденция, това е важно, защото ако е моментно състояние, ще се овладеят нещата, но... Дали ще бъде тенденция, ще видим в края на месец февруари, но на този етап, пак ви казвам, нашия стремеж е да поддържаме безработицата в тези нива 7-7,5 най-много. Да поговорим малко и на политически теми. БСП обявиха водачите на листите си. Как върви реденето на листите в ГЕРБ? Такът още номинации, така че съвсем скоро, вероятно, и ние ще можем да направим, да ще обявим водачите на листите в срок. Лидерска битка отново в София, 25 многомандатен избирателен на район, Пловдив също, Борисов, Нинова. Какво ще покаже тази лидерска битка всъщност? Бъдещето на управлението след 4 април от това ли зависи? Рано е още да прогнозираме какво точно ще се случи на 4 април. В момента имаме много задачи, които трябва да изпълним като правителство, именно по отношение на това да направим необходимата подкрепа за хората, за бизнеса, за децата, за семействата. Така че ние сме се фокусирали повече върху задачите, с които трябва да решаваме проблемите на държавата на този етап. Що се отнася до Българската социалистическа партия, там има много проблеми в момента, както виждате. Така че по-скоро не мисля, че съществува въпрос дали има избор между ГЕРБ или БСП. БСП в момента е твърде ангажирана със себе си, за да може да бъде полезна и на държавата. Няма ли проблеми и ГЕРБ с местните структури?
Не в такива мащаби, не в такива размери. Напротив, партията е много консолидирана и до някъде е това, че трябва да решаваме проблемите на кризата, още повече ни направи един екип, защото имаме наистина... Ние винаги сме се фокусирали, пак казвам, върху това да решаваме конкретни проблеми, а не толкова върху празните приказки. Да, но като питам за местните структури, например, как се отразява приятелският огън на Цветан Цветанов, отцепването на определени членове на ГЕРБ, преминаването при него и всички неща, които той говори срещу ГЕРБ за договорки и зад колисия. Никой официално не съм чула да ги коментира. Изключително консолидиращо се отразява говоренето на Цветан Цветанов. Всички в партията са, меко казано, възмутени от това, което се случва. Така че по-скоро Цветан Цветанов сплотява в момента ГЕРБ, отколкото да го разцепва. А всичко, което говори като данни, имам преди изнасяне? Ако е имал данни за конкретни престъпления или за конкретни неща, които са били против закона, отдавна е трябвало да ги сподели в прокуратурата. Все пак той има достатъчно богат опит на тази тема. Самия премиер Бойко Борисов преди месеци беше казал, че трябва да се обърне повече внимание на местните структури. Със сигурност. Той щеше се ангажира с това. Затова ви питам какви са процесите по места. Със сигурност премиера, както виждате, непрекъснато пътува из страната, непрекъснато се среща с хора. Ние имаме все още около месец ефективна работа като правителство, в което трябва да работим основно за хората. В момента, в който стартира предизборната кампания, ще видите и много повече активност от наша страна и страната. И докато говорим за антикризисни мерки, за парламентарни избори, президентът Радев излезе и каза, аз ще се кандидатирам за втори мандат. Кога ГЕРБ ще се обяви кандидатурата? Това е прекалено рано. Ние въобще не коментираме тази тема. Пак казвам, ние си имаме приоритети. Първия приоритет е управлението на кризата и подкрепата на хората. Втория ни приоритет, разбира се, са парламентарните избори. И едва след това ще говорим какво ще се случи на президентските. Е, той не ви ли предизвика по-рано да се случи това? По никакъв начин. Това, че президента Радев непрекъснато тича пред вятъра, си е негова стратегия, която той... непрекъснато губи с нея, но непрекъснато продължава да я използва. Знаете, той на 3 март обяви, че няма вирус. След това избърза с това да определи кога ще бъдат парламентарните избори. На 28 март първо каза, после изведнъж се сети, че тогава сменят времето. Сега, преди още да... Дори нямаше възможност да изчака Илияна Йотова да оздравее, за да може да обяви заедно с нея какво смята да прави. Напротив, от нейно име обяви, че смята да се кандидатира за втори мандат. Очевидно притиска БСП да вземат решение, което пък те от своя страна очевидно не искат да вземат. Така че това е съвсем отделна сюжетна линия, която няма отношение към това, което се случва в нашата партия. Но имате ли готов човек, който да застане в тази битка? Например, говори се, че премиера Бойко Борисов е време да влезе в такава битка. Прекалено рано е да коментираме каквито и да било лица, но със сигурност в политическа партия ГЕРБ има много личности, които са достойни да вземат тази позиция. Но вчера официално казахте от парламентарната трибуна ГЕРБ, имам предвид, че е време Радев да си помисли изобщо дали се кандидатира покрай скандалите с Олаф. Не само покрай скандалите с Олаф, аз бих ви попитала вие с какво ще запомните президента Радев, защото всеки един президент до тук имаше своята инициатива, с която оставаше по някакъв начин в историята. Не ми е работа да казвам аз с какво ще го запомня, но така или иначе всеки има с какво със сигурност. Нека зрителите да си помислят и да решат имат ли отговор на този въпрос, защото непрекъснатите критики не могат да изграждат образ. Не може да запомним Радев като президента, който критикува правителството. Ако това него го удовлетворява, разбира се, той също дължи много отговори, включително не само за Олаф, за всички скандали около неговите съветници, но той до този момент съзнателно избягва тези въпроси. Нека а той да кажем, задава че... въпроси даже, специално нека да кажем, за Олаф. Че Олаф не разследва сключването на договорите. Олаф не разследва старта на процедурата. Олаф разследва самата процедура и промяната на условията в тръжната документация, именно по време на служебното правителство, когато министър е бил съветника на господин Радев. Така че нека да се концентрираме върху това, което наистина разследва Олаф, а не да говорим за това, че някой измислено в момента раздухва скандали. Така че нека да започнем от там, не само да задаваме въпроси, но да даваме и отговори. И на финала нашия разговор, госпожо Сачева, сред всички тези компроматни войни, взаимни обвинения, заявки, че никой не иска да управлява с ГЕРБ след 4 април, каквото и да се случи като конфигурация в Народното събрание, тогава как виждате управлението нататък?
Вижте, как си обяснявате това, че ГЕРБ продължава да бъде първа политическа сила в социологическите проучвания? С малка преднина. С малка преднина, но очевидно печели най-голям процент от доверието на българите по отношение на възможности за управление. Така че всички, които в момента заявяват с кого биха управлявали и с кого не биха управлявали, заявяват това, за да като част от своите предизборни тези. Убедена съм, че нека да изчакаме да видим какво ще се случи на 4 април. Убедена съм, че след това много от хората, които в момента са яростни противници, ще променят драстично своето мнение. Може ли да има управление на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов? В коалиция с други, но не и той. Не обсъждаме подобен вариант. Добре, благодаря ви за този разговор в нашето студио. Сега ще продължим с нещо, което следим от вчера. Знаете за тежката катастрофа, която се случи на автомагистрала Струма заради много-много гъста мъгла. Разбираме, че и сега ситуацията е такава. И с повече подробности включваме Надежда Цинцърска от мястото, където стане вчера катастрофата и където и в момента виждаме, че е много затруднено движението, Надежда. Добро утро. Намираме се в района на автомагистрала Струма, където вчера стана тежката верижна катастрофа. Както може да видите, и днес мъглата е изключително гъста. Буквално на 5-6 метра няма никаква видимост. Има много спрели автомобили по пътя, защото преценили, че не могат да продължат заради гъстата мъгла. Тук в Югозападна България, на пътищата в близост до реките Струма и Места, често се образува гъста мъгла, а на места дори има и заледени участъци. Какви са причините да стават верижни катастрофи и какви мерки трябва да се вземат, за да се избегнат подобни инциденти, не само тук, но и на много други опасни места, ще попитаме експерти от Института по пътна безопасност. Добро утро! Първо към вас. Можеше ли да бъде избегната, господин Вуцов, можеше ли да бъде избегната вчерашната катастрофа и как? Добро утро най-напред на зрителите на БНТ. По принцип, всяка катастрофа може да бъде избегната в случай, че всички участници и всички организатори на движението по пътя са свършили своята работа. Естествено, съдбата често пъти предопределя такива действия и такива случки да се повтарят многократно на едно и също място и тогава най-ясно проличава кой, защо и кога не си е свършил работата. Да попитаме и автоекспертът господин Кирилов, с каква скорост трябва да карат шофьорите в такива опасни места и каква дистанция трябва да спазват? Искам да кажа, че тези предупредителни табели и тези знаци, които са поставени на рамките, първо тези знаци не съществуват никъде в Закона за движение по пътищата. И с тези указания намали скоростта по никакъв начин не вменяват на водача каква скорост той да се движи. И той какво трябва да предприеме в такива ситуации? Вижда, че има гъста мъгла. По принцип би следвало да намали скоростта, но тъй като закона не казва с каква скорост, той избира скоростта, която би следвало да е безопасна. Тя може да е за него да е 90, може да е 40, може да е 20, но закона по никакъв начин не го задължава нито с ограничаване на скоростта, нито с дистанцията, която трябва да спазва, за да не настъпват пътната. Смятате ли, че при тази мъгла, която, например, е днес, 90 км в час е безопасна скорост? Ами мисля, че не е безопасна скорост и 90, това го казвам просто като пример за скоростта. Би следвало евентуално плавно да бъде от 140, да бъде намалена на 90, на 40, на 50 и така нататък, съобразно пътните условия. Каква система трябва да бъде изградена? Какъв проект, че да се избегнат такива подобни инциденти? В Европа, а и в целия свят, отдавна съществуват възможности. Мъглата като природно явление не е характерна само и единствено за България. И много от отдавна държави и транспортни системи, които са с далеч по-интензивен трафик, са намерили възможност да облекчат действията на водачите. В нашия институт преди повече от година депозирахме едно искане, един проект за създаване на специална
вертикална и хоризонтална маркировка, подпомагаща особено много участниците от магистралите, които са с потенциална възможност за поставяне на мъгла. Това какво са едни представлява? Да? Ами, това са едни поставени с специална светлоотразителна боя точки от страни на пътя, които са познати на голяма част от водачите ни, пътуващи из Европа. Познато е в Унгария, в Хърватска, в Словения, в Австрия е стандарт при движението и са посочени конкретните места. Тези точки и тези възможности дават конкретната възможност на водача да прецени съобразно видимостта си. Това какво в момента представлява състоянието на видимостта на пътя, каква подходяща скорост да избере, за да може да се движи така, че да не при едно внезапно спиране, да може да спре и да стигне до мястото на спирането, без да удари следващия автомобил. По този начин се предотвратяват верижните катастрофи. По този начин не спира и трафика. Може да забележите сега, че без да е наложено от органите, в момента голяма част от опитните международни шофьори, преценявайки състоянието на нашия път и интелигентната система, която общо взето има един пожелателен характер, а нищо друго не им дава, ги кара в тази обстановка, в тази опасна за тях обстановка, да спрат. Но това са хора с голям опит. Уви, вчерашната катастрофа са участници само с леки автомобили. Нали? Тук бихме добавили и това, че уви, случва се на международен път, където, както и вчера, нормално и естествено се движат и непознаващи характеристиките на региона хора, които няма как да се съобразят с тази пожелателна информация, която стои на рамките, която дава впечатление, че ясно сме си свършили работата, а всъщност органа, който трябва да съблюдава и да дава указания, това е така създадената агенция по пътна безопасност, проглушително да мълчи, да не дава никакви препоръки, да не обследва нищо, да не е поставил нито един доклад, нито една информация за толкова много натрупали се систематично повтарящи се грешки от нас. Да дадем и някакъв съвет към шофьорите. Каква дистанция, всъщност ето господин Маринов може да попитаме, каква дистанция да пазят шофьорите при такива условия? Всеки водач си определя дистанцията, но вие може да кажете всъщност каква трябва да бъде. Ако, например, виждаме, че има мъгла 50 метра, 100 метра, достатъчно ли? Вижте, мъглата е особено явление. Вчера разговарях с един от нашите изключително компетентни консултанти, господин Владимир Илиев, автомобилният създател, който в екстремни обстановки не само е ползвал, но и има привилегията да обучава и професионални шофьори, и коментирахме, че възможностите на всеки водач, както и на неговия автомобил, са индивидуални и различни. Когато се движиш на магистрала, би следвало да съобразиш собствените си възможности, а не да, така като препоръка, да следваш габаритите на предния, защото неговия автомобил е с различни фарове, с различна подготовка. Ние самите не знаем той каква квалификация и колко има. Разбираме. Така че трябва да се доверим на себе си и на опита си. Както разбрахме, пазете дистанция, спазвайте препоръките и бъдете изключително внимателни, защото мъглата наистина е изключително гъста. Благодаря ти, Надежда. Веднага се възползвам да кажа на нашите зрители, които и сега ни пишат, дали не трябва магистралата веднага да бъде затворена в този участък, имайки предвид тези метеорологични условия. Ами, видяхте ги, сами преценете дали ви е толкова наложително точно в този момент да тръгвате, а пък ако тръгвате на път, бъдете наистина внимателни и спазвайте правилата за движение. Най-малкото ниска скорост и дистанция. Продължаваме обаче сега темата с разговор в студиото с Диана Русинова от Европейския център за транспортни политики. Добро утро, здравейте. Добро утро.
Здравейте. В конкретния случай на магистрала Струма и катастрофата, която се верижна стана вчера, категорично ли беше обозначено мястото достатъчно добре? Говорим с тези светлини табели, но на място, в което вече има мъгла, ли са те или предупреждават и километри по-рано? Специално тази система, така както е изградена, тя предупреждава километри по-рано. Другото нещо, което е много важно да се знае, февруари месец миналата година, след дълги дискусии и работа на една междуведомствена работна група, беше възприет нов знак, който предупреждава водачите именно за това, че навлизаме в участък с намалена видимост, защото намалената видимост може да не е само по причина мъгла. Знаете, на Ихтиман преди години ставаха много тежки катастрофи. Също така тези електронни табла или VMS-и, както са известни в нашия език, те са регулирани в наредба 18 като употреба. А този пътен знак, за който аз ви говоря, също е регулиран като употреба и той може да се използва в случаите, предвидени от наредба номер 18. Аз сега с предварителният ни разговор стана дума за този знак. Припомнете го, моля ви, на шофьорите, а и на онези, по които изобщо не знаят, че има такъв знак. Какво представлява той? Значи той е от група А. Внимание, представлява един използва се задължително временно, не може да бъде поставен постоянно на пътното за движение. Приете, между другото, обнародване в Държавен вестник и е в сила от 14 февруари 2020 година. Той представлява триъгълен знак на жълт фон, на който има черти, които имитират намалената видимост, и един автомобил, от който се вижда половината част от него. Междувременно, хубаво е да се знае, че ние възприехме още няколко знака тогава. Това беше знак за възможност за образуване на опашка, т.е. или задръстване, както е по-известно, и че има ПТП пред нас. Но, госпожо Русинова, знаците са хубаво нещо, ако се познават и се знаят, ако изобщо шофьорите могат да се ориентират. Вижте, има и още един фактор, който е хубаво да се познава и да се знае. Аз бих насочила малко вниманието към водачите и изобщо към системата на обучение, защото, нали знаете, че има едно нещо, което се нарича фарове за мъгла. Повечето автомобили след 90-та година произведени го имат. Въпросът е, че някой трябва да се сети да го включи и да го използваме. И другото нещо, което е, има пък един ден една друга крайност, че много често водачите ги включват, използват ги, забравят да ги изключат след като излязат от това и там ги чака съответно пътна полиция, за да ги глоби. Между другото, Държавната агенция прие една концепция, която е именно за обучението на водачите, където такива пропуски, като въвеждането на нови знаци, пък аз съм взела книжка преди известно време и не зная какво означава този знак, не може да се коригират подобни дефицити, които възникват. Такива катастрофи дали може да бъдат предотвратени или не може да бъдат предотвратени, първо мъглата или намалената видимост не е явление, което се случва само в България. Повярвайте ми, това се случва в цял свят. Да, разбира се, най-вероятно сме можели да го предотвратим, но това е обвързано с така наречения подход безопасна система, който предвижда именно от една страна да работим върху поведението на водачите, да работим така, че водачите да познават много повече и да знаят много по-правилно какво трябва да е тяхното поведение при такива метеорологични условия. Дори отговорно да вземат решение, че е по-добре да не пътуват. И от друга страна работата на институциите, които трябва да известяват, които трябва да поддържат пътните знаци в годност и които трябва да се погрижат за това водачите да знаят какво означават тези знаци. И не само пътните знаци, защото да, сега едната част са шофьорските умения, знания и реакции. Другата част обаче са и самите пътища, по които караме, магистралите, по които караме и тяхното състояние. Така, съгласна съм. Между другото, по повод пътните знаци, от април месец сме в много усилени разговори с Агенция пътна инфраструктура и с Държавната агенция след онази другата верижна катастрофа с 22-та тира, където се опитваме да намерим правилен институционален подход, с който да въведем Европейския център. Разбира се, ние сме декларирали още април месец, че ще подарим такава система. Тя се използва в Австрия, използва се в Сърбия, използва се в Македония. Позовали сме се на допълнителните възможности, които дава Виенската конвенция, за това да се инсталира такава предупредителна система за намалена видимост. Тя е свързана с пътна маркировка и с пътен знак. Търсим вариант, в който да я въведем, тя да стане разпознаваема и разбираема от водачите, най-вероятно експериментално на автомагистрала Марица. Ще бъде въведена и тя ще бъде подарена от Европейския център на държавата, за да проверим дали наистина работи. Дано нещата да се подобрят, но аз ви питах и за състоянието изобщо на пътищата, защото от една страна са дубки и неравности и прочие. Започна сега, например, да, на магистрала Тракия е дълго очаквания ремонт и така нататък. Знаем колко много катастрофи станаха на тази отсечка, но ще ви върна и към ситуацията с Воге. Впрочем, там започна делото вече.
шестима са обвиняеми. Прокуратурата внесе обвинителния акт. Изводите, които си правим, по начин, по който строим магистрали и пътища и по начин, по който ги поддържаме. Аз ще бъда безкрайно честна с вас. Ние строим най-евтините пътища, най-евтините магистрали. На километър ние даваме най-малко пари от всички други държави, членки в Европейския съюз, а и извън Европейския съюз. Това как се отразява визирам... на качеството? Виждате какво е качеството сами. Ние, нашите условия по обществените поръчки са ние да даваме най-ниската цена и съответно тази най-ниска цена, имайте пред, че пътната безопасност струва пари. Най-ниската цена коства ето това. След това започва да излизат дефекти и проблеми. Ние имаме още много да работим върху качеството, но трябва ясно да си дадем сметка, че ако продължаваме да искаме най-евтиното, няма как да получим най-качественото. С автомобилите е най-простото сравнение. Може да си купите най-евтиния автомобил, да очаквате той да ви вози така, както един в пъти по-скъп автомобил би ви возил. И за да ви докажа моите думи за това, че съм права, ще ви кажа, че България, според Международния икономически форум, се нарежда по класация за качество на пътната инфраструктура след държави като Уганда и Зимбабве. Ако ние не пресечем този начин на строителство и възприемане изобщо в обществото ни, ние сме обречени да плащаме крайната цена с кръвта и с живота и здравето на нашите съграждани. Аз от това ви върна към ситуацията и случая в Своге с жертви и за съжаление. Там дали ще има наказани и как ще бъдат наказани, съдът ще реши. Но има ли други подобни опасни участъци? Изобщо знае ли се и къде, какво е състоянието на пътищата? Това е едното от нещата, върху които Държавната агенция работи. Разбира се, ние се опитваме да оказваме техническа помощ, доколкото е в нашите възможности като Европейски център за транспортни политики, да се състави именно такъв анализ и оценка на риска по пътната инфраструктура. Това, върху което сме започнали да работим, аз се надявам да успеем да го финализираме до края на тази календарна година, за да можем наистина да набележим първо къде са тези рискови участъци, да приоритизираме кое по-напред следва да бъде коригирано, и да го бюджетираме, защото това също е много важно, а не да кажем, ние тази година ще ремонтираме този участък, но дали всъщност той наистина е най-голям риск. А и сега дали... този участък вече е безопасен? Не. Промениха ли се нещата? Не, не, не. Категорично. Начин. Абсолютно категорично съм за пътя по Искърското дефиле, че там има още много да се работи, за съжаление. Добре, благодаря ви много за този коментар. Всъщност, доста тъжно завършваме този разговор, защото след като се случи тази катастрофа с жертви, да казваме, че все още нещата не са се променили към по-добра посока, наистина може да кажем само жалко, институциите време да си свършат работата. Ще го коментираме отново в нашото студио. Докато сме още на тази тема обаче, отиваме в Пловдив, там затваря за движение част от околовръстния път на града. Причината е ремонт на пътя, който ще продължи до средата на следващия месец. Как ще бъде организирано движението? Сега с подробностите Мариела Хубинова. Включваме. Здравей, Мариела. Добро утро. Ние се намираме на околовръстното шосе на Пловдив. Както може да видите, и тук има мъгла. Разбира се, тя не е толкова гъста, както на автомагистрала Струма. Все още има автомобили и тирове, които преминават по тази 2-километрова отсечка, но тя може би след около 10 минути ще бъде затворена от към Асеновградско шосе и тук на кръговото на Кукленско шосе, където се намираме в този момент. При нас сега е инженер Йордан Калев, който е директор на пътно управление Пловдив. Добро утро. Кажете ни какво ще се прави този път. Участъка от километър 0 до километър 14 или околовръстен път на Пловдив ще бъде превантивно ремонтиран. Какво ще се прави? Ще се рециклира основата на места, ще се положат нови пластови асфалтови устойчиви настилки, нови мантинели, ще стабилизират банкетите, ще се почисти от отводняванията, канавките. Превентивен ремонт ще се направи на този път. Като отнеска затваряме участък от 2 км, който е от Асеновградско шосе до Кукленско шосе, като продължителността на ремонта се очаква в този участък да продължи до 15 март. Трафикът тук ще бъде спрян напълно, но тук в този участък има много фирми с много голям автомобилен парк. Как сте се погрижили те да имат достъп до базите си? Значи за фирмите, които имат собственост и автомобилен парк, те ще бъдат пропускани. Направили сме пропускателен режим. С временна организация той ще бъде напълно затворен. Единствено за фирмите, които имат обслужване, те ще бъде с тях пропускателен режим, който ще бъде пропускан.
Така, през последните години околовръстното шосе на Пловдив стана изключително натоварено. Не само заради фирмите, които изникнаха тук, но и заради хората, които постоянно пътуват от селата от Родовската река в посока Пловдив. Отсечката е много дълга, т.е. някъде около 14 км, както мисля. Защо решихте да затворите тази част? Тъй като според мен има други участъци, които са доста в по-лошо състояние. Значи да подчертаем, това е първият етап от затварянето. Този етап, той реално, тъй като е зимни условия, е най-лекият етап от всичките три етапа, които сме предвидели. В последния етап сме оставили три съоръжения. Това са две мостови конструкции на река Първецка, река Марица и ЖП надлез, които отнемат много повече време за ремонт и определено трябва с по-благоприятни метеорологични условия. Затова това е първият етап и се започва от Асеновградско шосе към Куклинско шосе. Вторият етап вече ще бъде от Куклинско шосе до Първенец, разклон за Първенец и от разклон за Първенец до Пазарско шосе ще бъде третия етап. Вие казахте, че тук срока за изпълнението на този участък е до 15 март. Какъв е общия срок за целия път? Общия срок, който ние сме си го планували, е до 1 юли, най-късно да бъде ремонтиран целия път. Благодаря ви много. Нека още веднъж да кажа на шофьорите, които минават традиционно по това шосе. След 9 часа вече няма да може да използвате свободно отсечката от Куклинско до Асеновградско шосе. Да го имат предвид хората, които ще пътуват от там. Прехвърляме се бързо в Русе. Там само за 2 дни служители на общината са изнесли над 60 тона боклук от нерегламентирано сметище в квартал Атракцията в града Вище. Борис Велев повече от 15 години живее в квартала. Казва, че много от къщите в тракцията са незаконни, затова нямало и контейнери. Това е и причината мнозина да използват близкото дере за сметище. Но според него не само хората от квартала са виновни. Живе се да фърли, да кажем, турбичка, шише, е таки ради. А тои са странични хора, които идват фърлят с камиони. Не му пука. Думите му се потвърждават и от Волен Лютаков, който работи като охранител в една от близките фирми. Аз съм бил свидетел, дори на пътя са хвърлили някой път боклуци. Битови отпадъци, от строежи, примерно, строителни материали. Явно фирми, не знам, може би тук имат такъв навик. Идват, понеже знаят, че няма санкции. Волен Лютаков споделя, че когато става въпрос за общинска собственост, хората се отнасят безотговорно и за това са необходими сериозни санкции. А според Борис Велев и това няма да помогне. На българа можеш да направиш контрол? Не можеш. Той е научен да фърля и толкова. Той ще каже, какъв си ти, че ми правиш забележка? А парите за почистване на незаконните сметища идват от общинския бюджет, който пък се попълва от данъците на жителите на Русе. Разчистено ли е вече сметището, ще ни каже Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Не е разчистено сметището още. Виждате и дълбоката кал, в която газя. Всъщност тя е основната причина работата да спре, защото машините, които се занимават с разчистването, буквално затъват в кълта. Но и по-добро време задачата няма да е лесна, защото дерето, което се намира зад гърба ми, буквално е затлачено с всякакъв вид отпадъци. От битови до строителни. От канапета до бетонни блокове. Но с мен е всъщност директорът на дирекция екология и транспорт. Господин Игнатов, виждаме тук и доста постройки, които изглеждат, може би, незаконни. Имате ли такава информация за такова строителство? Не, при мен не е постъпвала такава информация за тези постройки. Те не са под наш контрол. Под наш контрол са контейнерите, които са за изхвърляне на битови отпадъци, тяхното почистване, периодично и почистването на тези нерегламентирани сметища, които се образуват. Като казваме контейнери, има ли достатъчно контейнери в района? Какви са ви наблюденията? Хората изхвърлят ли боклуците си в тях или където им попадне? Вашия коментар. Контейнерите, според нас, са достатъчни, тъй като почистваща фирма, която ги изхвърля, преценява, ако е необходимо, се поставя допълнителен брой контейнери.
До настоящия момент не са подавани такива сигнали, нито от живущи, че е необходимо, нито от фирмата, която извършва сметопочистване, сметоизвазване. Добре, а контролът за изхвърляне, примерно на това сметище, има ли такъв? Наблюдават ли се наистина тези незаконни, нерегламентирани сметища и има ли въобще, примерно, видеонаблюдение в квартала? Контрол се осъществява по няколко начина. От една страна имаме инспектори, които извършвайки ежедневната си дейност по контрола върху фирмите, които действат. При констатиране на такива сметища подава се сигнал, установяваме чия собственост е терена, дали е общински, дали е на частна собственост и във връзка с това предприемем съответните действия. Тоест, ако е на частно лице или физическо, или юридическо, ние правим предписание за почистване, а ако общински терен, както тук в настоящия момент, ние предприемем действия за почистване на нашите терени. Добре, а като говорим за такива рискови места, видеонаблюдение, умислите ли да сложите, има ли такива предложения? Да, на някои места вече имаме такова изградено видеонаблюдение, на други места те първа предстои, включително и на този терен. Така, колко годишно струва на общината да разчиства подобен вид сметища и колко са те в района? За предходната година, 2020, ние сме почистили 51 броя нерегламентирани сметища и това е струвало на данъкоплатците 250 000 лева. Средства, които биха могли да се използват за облагородяване на града? Те са определени за тази цел, но би следвало, ако нали, не се използват, ако не това ПРО да се използва точно за по друга линия. Благодаря ви. Разделяме се с пожеланието работата да продължи преди отново да се случи нещо подобно. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Да, надяваме се, че повече няма да виждаме подобни гледки. А сега какво ще видим в ефира на БНТ в следващите 2 часа в компанията на Мария и Стефан. Ще разберем от тях. Здравейте. Здравей, какво утро. Национални празненства обявяваме за днес. По случай номинацията за Златен глобус на Мария Бакалова имаме да и връчваме награда. Ще и се обадим по Viber, ако имаме късмет, разбира се. Така че това е положението. Хриси, вече си имаме ново лято 94-та година. 94-та, да, минимум ще и кръстим летището на нейно име. Иначе, Хриси, започваме с най-странните неща, които човек може да събира. Убедена съм, че ще изненадаме много хора с това как други хора могат да събират наистина невероятни предмети. Свободата на HSNY, ще си говорим за музика, след това защо обичаме да ни е страх и как въобще страшните филми и книги ни помагат да се справим с реалността. Ще си направим едно пътешествие с Хикс, Игрък, Зет, първи срок, порталът е отворен. Един разговор на границата между науката и научната фантастика за екзопланетите, космическите изследвания и бъдещето на човечеството. Разбира се, накрая свиленото става ще бъде при нас, защото ще подари песни, ще разберем защо. Благодаря ви, останете с 100% будни до утре, точно в 6.